Псалтир. У евреите книга на хваленията. Псалом първи. Псалом Давидов. Блажен е оне човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешниците не стои и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време, и чийто лист не вехне, и във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измито от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда, и грешниците в събранието на праведните, защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Псалом 2, Псалом Давидов. Защо се вълнуват народите и племената, замислят суетни неща? Въстават царете земни, и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват, техните вериги, и да смъкнем от себе си техните окови. Оне, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори, и сиростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята свята планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене, и ще ти дам народите за твое наследие, и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй вразумете се, царе, вземете поука, земни съдии. Служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почет сину, за да се не разгневи. И за да не погинете във вашия път, защото неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които се нему уповават. Псалом 3. Псалом на Давида, когато бягаше от сина си Авесалома. Господи, колко се умножиха враговете ми! Мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма в Бога. Но ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа и той ме чува от светата си планина. Лягам, спе и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се оплаша от десетки хиляди люди, които от вреца се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото ти удреш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа и спасението върху твоя народ е твоето благословение. Псалом 4. Началнику на хора. На струнни свирала Псалом Давидов. Кога викам, чуй ме, Боже, на моята правда, в утеснение ти ми даваше простор, помилуй ме и чуй молитвата ми. Синове велмошки, до кога славата ми ще бъде в поругание, до кога ще обичате суета и ще търсите лъжа? Знайте, че Господ си отделил своя светия, Господ чува, кога викам към Него. Като се гневите, не се грешавайте, размислете в сърцето си на леглата си и утихнете, принасяйте жертви праведни и се уповавайте на Господа. Мнозина думат, кой ще ни покаже добрини, яви ни светлината на лицето си, Господи. Ти изпълни сърцето ми с веселие, откак от тях се намножито и вино и елей. Спокойно се лягам и спе, защото ти, Господи, ми даваш да живея в безопасност. Псалом 5. Началнику на хора. На надуйни свирала. Псалом Давидов. Чуй, Господи, думите ми, разумей мислите ми, слушай се в гласа на моите вопли, царю мой, Боже мой, защото Тебе се моля. Господи, чуй рано гласа ми, на ранена ще застана пред Тебе и ще чакам, защото Ти си Бог, който не обича беззаконие. Злият няма да се настани при Тебе, нечестивите няма да пребъдват пред Твоите очи. Ти ненавиждаш всички, които вършат беззаконие. Ти ще погубиш уния, които говорят лъжа, от кръвожаден и коварен Господ се гнуси. Аз пък, по Твоята велика милост, ще вляза в Твоя дом и ще се поклоня в светия Твой храм със страх пред Тебе. Господи, упътвай ме в Твоята правда заради моите врагове. Изравняй Твоя път пред мене, защото в устата им няма истина. Сърцето им е пагуба, гърлото им отворен гроб, с езика си лъстят. Осъди ги, Боже, да не сполучат своите круежи. Отхвърли ги поради голямото им нечестие, защото се дигнаха против Тебе. И ще се възрадват всички, които се на Тебе уповават, ще ликуват вечно. И ти ще ги закрилеш, и ще се хвалят с тебе уния, които обичат твоето име. Защото ти, Господи, благославяш праведника и с благоволение като със щит го закрилеш. Псалом 6. Началнику на хора на осмострунно свирало Псалом Давидов.
Господи, в яростта си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай. Помилуй ме, Господи, защото съм немощен. Изцели ме, Господи, защото костите ми са потресени. Потресена ми е силно и душата, а ти, Господи, до кога? Обърни се, Господи, избави душата ми. Спаси ме поради милостта си, защото смъртта няма спомен за тебе. В гроба кой ще те слави? Уморен съм от моите въздишки. Всяка нощ обливам леглото си, със сълзи измокрен постелката си. Помрачи се от скръп окото ми, остаря поради всичките ми врагове. Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие, защото Господ чу гласа на моя плач. Господ чу молбата ми, Господ ще приеме молитвата ми. Да бъдат посрамени и жестоко поразени всички мои врагове, да се върнат назади и в миг да се засрамят. Псалом 7. Плачевна песен, която Давид изпя Господу по делото на Хуса от Вениаминово коляно. Господи Боже мой, на Тебе се уповавам, спаси ме от всички мои гонители и ме избави, да не изтръгне врагът като лъв душата ми и да не разкъса, кога няма избавител нито спасител. Господи Боже мой, ако аз съм направил нещо, ако има неправда в ръцете ми, ако съм отплащал със зло ономува, който е бил в мир с мене, аз, който съм избягвал, дори оногова, който без причина ми е станал враг, нека врагът погне душата ми и я настигне, нека стъпче в земята живота ми и славата ми да хвърли в праха. Стани, Господи, в гнева си, дигни се против бесненията на враговете ми, пробуди се заради мене за всъда, който си заповядал, множество народи ще застанат около тебе, издигни се високо на тях. Господ ще съди народите, съди ме, Господи, по правдата ми и по непрочността, що е в мене, да престане злобата на нечестивите, а праведника подкрепи, защото ти изпитваш сърца и отроби праведни и Божи. Мой щит е в Бога, който спасява правите по сърце. Бог е съдия праведен, крепък и дълготърпелив, и Бог, който всеки ден строго изисква, ако някой не се обръща, той изостря меча си, изопва лъка си и го насочва, приготвя за него смъртоносни уръдия, прави стрелците си палещи. Ето, нечестивият зачена неправда, носи злоба и роди си лъжа, ров изрови, изкопа го дълбоко и падна в ямата, която приготви. Злобата му ще се обърне върху неговата глава и злодейството му ще падне върху темето му. Ще славя Господа по неговата правда и ще възпявам името на Господа Всевишни. Псалом 8. Началнику на хора, на гетско свирало, Псалом Давидов. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя! Твоята слава се простира по-горе от небесата. И с устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, та да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си. Що е човек, да го помниш, и син човечески, да го спохождаш? Понизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел на делата на Твоите ръце, всичко си покрил под нозете му, овци и волове всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя! Псалом 9, началнику на хора, след смъртта на Лабена, Псалом Давидов. Ще те славя, Господи, от все сърце, ще възвестявам всички Твои чудеса, ще се радвам и тържествувам за Тебе, ще възпявам Твоето име Всевишни. Когато враговете ми бъдат обърнати назад, ще се препънат и ще погинат пред Твоето лице, защото Ти отсъди моя съд и моята тъжба, Ти седна на престола, съднико праведни, Ти възнегодува против народите, погуби нечестивия, името им заличи вовек века. У врага съвсем не стигна оръжие, и градовете Ти разруши, стях за ги на споменът им. Но Господ вечно пребъдва, Той е приготвил за съд своя престол, и ще съди вселената по правда, ще отсъди народите справедливо, и ще бъде Господ прибежище за угнетение, прибежище в усилни времена, и ще се уповават на Тебе уния, които познават Твоето име, понеже Ти не оставяш уния, които Те търсят, Господи. Пейте Господу, който живее на Сион, възпявайте между народите делата Му, защото Той дири сметка за кръв, помни загиналите, не забравя писъка на потиснатите. Помилуй ме, Господи, погледни как страдам от уния, които ме мразят, Ти, който ми издигаш от вратата на смъртта, за да възвестявам всичката Твоя хвала при портата на дъщерята Сионова, ще се радвам за спасението от Тебе. Паднаха народите в ямата, що бяха изкопали, в примката, що бяха скрили се оплете ногата им. Господ биде познат по съда,
който извърши, нечестивецът биде уловен в делата на ръцете си. Да си идат фада нечестивците, всички народи, които забравят Бога, защото не завинаги ще бъде забравен сиромахът и надеждата на бедните не до край ще загине. Стани, Господи, да не вземе връх човек, нека се съдят народите пред Твоето лице. Напрати, Господи, върху им страх, нека знаят народите, че те са човеци. Защо, Господи, стоиш далеч и криеш себе си в усилно време? Поради гордостта си нечестиците преследват бедния, нека се хванат хитрите кроежи, що сами измислят, защото нечестивецът се хвали с похота на душата си, користолюбецът облажава себе си. Своята гордост нечестивецът пренебрегва Господа и казва: «Не дири сметка!» Във всички си помисли дума няма Бог. Във всяко време пътищата му са гибелни. Твоите съдби са далеч от него. На всички свои врагове гледа с презрение, дума в сърце си: «Няма да се поклатя, от род в род зло няма да ми се случи». Устата му са пълни с проклятия, коварства и лъжа, под езика му мъчение и пагуба, седи в засада за двора. Скришни места убива невинния, очите му дебнат сиромаха, причаква на скришно място като лъв в леговище, причаква в засада, за да хване сиромаха, хваща сиромаха и го увлича в мрежите си. Прегъва се, приляга и сиромасите падат силните му ногти. Дума в сърце си, Бог е забравил, скрила лицето си, никога няма да види. Стани, Господи Боже мой, дигни ръката си, не забравяй твоите до край потиснати. Защо нечестивецът не хая за Бога, думайки в сърце си? Ти няма да търсиш сметка. Ти виждаш, понеже гледаш обиди и притеснения, за да отплатиш с ръката си. Тебе се беден предава, насираче ти си помощник. Слуми мишцата на нечестивия, излия, тъй че да се търси и да се не намери неговото нечестие. Господ е цар навеки, завинаги, ще изчезнат езичниците от неговата земя. Господи, ти чува желанието на смирените, укрепи сърцето им, отвори ухото си, за да отсъдиш правда на сираче и на потиснат, та човек да не всява вече страх на земята. Псалом 10. Началнико на хора. Псалом Давидов. На Господа се уповавам. Как тогава казвате на душата ми, отлети на вашата планина като птица? Защото ето, нечестивците изопнаха лък, туриха стрелата си на тетивата, за да стрелят в тъмно върху правите по сърце. Когато са разрушени основите, какво ще стори праведникът? Господ е в святи свой храм, Господ има престола си на небесата, очите му гледат към бедния, веждите му изпитват човешките синове. Господ изпитва праведния, а душата му мрази нечестивици и насилника. Върху нечестивците ще излее той като дъжд, разпарани въглини, огън и жупел и палещ вятър е техният дял от чашата. Защото Господ е праведен, обича правда, лицето му гледа праведника. Псалом 11. Началнико на хора, на осмострунно. Псалом Давидов. Спаси ме, Господи, защото не остана праведен, защото няма верни между синовете човешки. Лъжа говори всеки на ближния си, лъстиви са устата, говорят с присторено сърце. Господ ще изтреби всички лъстиви уста, високомерния език. Ония, които думат, с езика си ще надвием, устата ни са с нас, кой ни е господар? Заради страданията на сиромасите и оханията на бедните, ще се дигна сега, казва Господ, ще туре в безопасност оногова, когато иска да уловят. Думите на Господа са думи чисти, сребро, очистено от пръст в горнило, седем пъти претопено. Ти, Господи, ще ги запазиш и ще ги завардиш от този род навеки. Навред ходят нечестивци, когато нищожните измежду синовете човешки се издигат. Псалом 12, началнико на хора, Псалом Давидов. До кога, Господи, ще ме забравяш? До край? До кога ще скриваш лицето си от мене? До кога ще измислям кроежи в душата си и ще скърбя в сърцето си денем и нощем? До кога врагът ми ще се издига над мене? Милостно погледни, чуй ме, Господи Боже мой, просвети очите ми, за да не заспя сън смъртен. Да не каже врагът ми, надвих му, да се не зарадват гонителите ми, ако се поклатя. Аз пък се уповавам на Твоята милост, сърцето ми ще се зарадва на спасението от Тебе, ще пея Господи, който ме облагодетелствал, и ще възпявам името на Господа Всевишни. Псалом 13, началнико на хора, Псалом Давидов. Рече безумец сърце си, няма Бог. Развратиха се човеците, извършиха гнусни дела, няма кой да прави добро. Господ от небесата,
с внимание погледна към синовете човешки, за да види, има ли кой да разбира да търси Бога. Всички се отклониха, станаха еднакво покварени, няма кой да прави добро, няма нито един. Нима не ще се вразумят всички, които вършат беззаконие, които тъй изпояждат народа ми, както едат хляб, и които не призовават Господа. Там ще се оплашате от страх, дето няма страх, защото Бог е в рода на праведните. Вие си подиграхте смисълта на сиромаха, че Господ е негова надежда. Кой ще даде от Сион спасение Израилю? Кога Господ върне пленението от своя народ, тогава ще се зарадва Яков и ще се развесели Израил. Псалом 14, Псалом Давидов. Господи, кой може да пребъдва в Твоето жилище? Кой може да обитава на Твоята свята планина? Оне, който ходи непорочно, върши правда и в сърце си говори истина. Който не клевети с езика си, не прави зло на приятеля си и не понася хули за ближния си. Оне, в чието очи е презрян от хвърлинит, но който слави уния, които се боят от Господа, който се кълне, макар и на зъл човек, и не изменява. Който не дава парите си с лихва и не приема дарове против невинния, който постъпва тъй, няма да се поклати навеки. Псалом 15, Давидова песен. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Каза Господу, Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избранници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на уния, които тичат към чужди богове. Аз няма да пренеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Дори и нощем ме учи Твоята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице, блаженство е в Твоята десница навеки. Псалом 16, молитва Давидова. Чуй, Господи, правдата ми, послушай вика ми, приеми молба от нелъжливи уста. От Твоето лице да излезе съд за мене, Твоите очи да погледнат правотата. Ти изпита сърцето ми, споходи ме нощем, изкуси ме и нищо не намери, устата ми не отстъпват от мислите ми. В човешките дела, по думата на устата ти, аз се пазих от пътищата на притеснителя. Утвърди и крачките ми по Твоите пътища, да се не поклатят стъпките ми. Към Тебе викам, защото Ти ще ме чуеш, Боже. Приклони ухото си към мене, чуй моите думи. Яви чудната си милост, Ти, който надяващите се Тебе, спасяваш от уния, които се противят на Твоята десница. Пази ме като зеница на око, скрий ме в сянката на Твоите крила, от лицето на нечестивците, които ме нападат, от враговете на душата ми, които ме окръжават. Те се затвориха в тластината си, надменно говорят с устата си. Сега на всяка наша крачка ни окръжават. Те устремиха очите си, за да ме повалят на земята. Те са като лъв, който жадува за плячка, като лъвче, което стои на потайни места. Стани, Господи, предупреди ги, повали ги, избави с меча си душата ми от нечестивеца. Чрез Твоята ръка, Господи, избави я от човеците на света, чието дял е в Тоя живот и чиято отроба пълниш от Твоите съкровищници. Синовете им са сити и ще оставят остатък на децата си. Аз пък ще гледам с правда на Твоето лице. Кога се събуждам, с Твоя образ ще се насищам. Псалом 17. Началнику на хора. Псалом на Давида, раб Господен, който произнесе към Господа думите на тая песен, когато Господ го избави от ръцете на всичките му врагове и от ръката на Саула. И той каза: Ще Те възлюбя, Господи, крепост моя. Господ е моя твърдиня и мое прибежище, мой избавител, мой Бог, моя скала. Нему се уповавам, Той е мой щит, рок на спасението ми и мое убежище. Ще призува достойния за поклонение Господ и ще се избави от враговете си. Смъртни мъки са ме обхванали и потоци от беззакония са ме заплашили, вериги адови са ме стегнали и мрежите на смъртта са ме оплели. В утеснението си призовах Господи и към моя Бог извиках, и Той чу от своя святи чертог гласа ми, и моят вик стигна до неговия слух. Потърси се и се разклати земята, трепнаха и се размърдаха планинските острови, защото се разгневи Бог.
Дигна се дим от неговия гняв и от устата му огън пояждащ, разпарани въглини се сипеха от него. Наведе той небесата и слезе, и мрак под нозете му. И седна на херовими, полетя и се понесе на ветрени крила. И мрака направи свое покривало, а сянка около себе си водния мрак, въздушните облаци. От блясъка бягаха пред него облаците му, град и огнени въглини. Загърмя Господ небесата и Всевишният издаде своя глас. Град и огнени въглени. Пусна стрелите си и ги пръсна, множество мълнии ги разсипа, и явиха се водни извори, и се разтвориха основите на вселената от страшния глас Твой, Господи, щом духна духът на Твоя гняв. Той протегна ръка от висенето и ме взе, и извлече ме из многото води, избави ме от силния ми враг и от онези, които ме мразиха и бяха по-силни от мене. Дени на моето нещастие те се дигнаха против мене, ала Господ беше моя опора. Изведе ме той на просторно място и ме избави, защото благоволи към мене. Въздаде ми Господ по моя правда, по чистотата на моите ръце ме възнагради, защото аз пазя Господните пътища и не бях нечестив пред моя Бог, защото всички Негови разпоредби са пред мене и от наредбите му не отстъпвах. Бях непорочен пред Него и се предпазвах да не се греша. И въздаде ми Господ по моята правда, по чистотата на ръцете ми пред Негови очи, с милостиви ти постъпваш милостиво. С искрен човек искреност, чист, чисто, а с лукав, според неговото лукавство, защото ти спасяваш угнетените люде, а надменните очи унижаваш. Ти правиш да свети моето светило, Господи, моят Бог просветлява тъмата ми, с тебе войска разбивам, с моя Бог на стена възлизам, Бог. Непорочен е неговият път, чисто е словото на Господа, той е щит за всеки, който се нему уповава. Защото кой е Бог, освен Господа? И кой е защита, освен нашия Бог? Бог ме препасва със сила и ми приготвя верен път, прави нозете ми като на елен и ме поставя на моите височини, учи ръцете ми на борба и мишците ми трошат меден лък. Ти си ми дал щита на твоето спасение, твоята десница ме поддържа и твоята милост ме възвеличава. Ти разширяваш крачките ми под мене и нозете ми се не поклащат, гоня враговете си и ги настигам и се не връщам, докле ги не изтребя, поразявам ги. И те не могат да станат, падат под нозете ми, защото ти ме препаса със сила за война и повали под нозете ми уния, които въстанаха против мене. Ти обърна към мене тила на враговете ми, и аз ще изтребя уния, които ме мразят. Те викат, ала няма кой да ги спаси, към Господа викат, ала той ги не слуша. Разсявам ги като прах пред лицето на вятъра, тъпча ги като улична кал. Ти ме избави от народния бунт, постави ме глава на другородци, народ, който не познавах, ми служи. Само послух за мене ми се покоряват, другородци ми се умилкват, другородци бледнеят и треперят своите крепости. Жив Господ и благословен да е моят защитник, да бъде превъзнесен Бог на моето спасение, Бог, който мъсти за мене, който ми покорява народите и който ми избави от враговете ми. Ти ме възвиси на тония, които въстанаха против мене и ме отърва от жесток човек. Затова ще те славя между другородците, и ще възпявам Твоето име, Господи, който величествено спасяваш царя и правиш милост на Твоя помазаник Давида и на потомството му навеки. Псалом 18, началнико на хора, Псалом Давидов. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърта. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техният глас. Техният звук се носи по цяла земя и техните думи по краищата на вселената. В тях той е поставил жилище за слънцето и той излиза като жених из брачния си черток, радва се като изполин да измине пътя си. От края на небесата е изходът му и шествието му до другия им край и от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепява душата, откровението Господне е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето, Господната заповед е светла, просветлява очите. Страхът Господен е чист, пребъдва навеки. Съдбите Господни са истина, всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато, по-сладки от мед и капки от вощен мед. И твоят раб бива опазван от тях. В тяхното спасение е великата награда. Кой ще се гледа своите грешки, от моите тайни грехове ми очисти и от умишлените удържи раба си, за да ме не овладаят, тогава аз ще бъда непорочен и чист от голямо развращение. Думите на устата ми, помислите на сърцето ми, да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи, крепост моя и избавителю мой.
Псалом 19, началнику на хора, Псалом Давидов. Да те чуе Господ в скръбен ден, да те защити името на Бога Яковов, да ти прати помощ от светилището и от Сион да те подкрепи, да си спомни всички твои жертвени приноси и твоето всесъжение да направи тучно, да ти даде Господ каквото ти сърце желае и всички твои намерения да изпълни. Ще се зарадваме за твоето спасение и в името на нашия Бог ще издигнем знаме, да изпълни Господ всички твои молби. Сега познах, че Господ спасява своя помазаник, отговаря му от светите си небеса с мощта на своята спасяваща десница, едни с колесници, други с коне, а ние с името на Господа нашия Бог се хвалим. Те се поколебаха и паднаха, а ние станахме и стоим прави. Господи, спаси царя и чуй ни, когато викаме към Тебе. Псалом 20, началнику на хора, Псалом Давидов. Господи, с Твоята сила царят се весели и за спасението от Тебе безмерно се радва. Ти му даде каквото му сърце желаеше и молбата на устата му не отхвърли, защото ти го срещна с благослови и за добро, възложи на главата му венец от злато. Той иска от Тебе живот, ти му даде дълголетие във век века. Голяма е славата му, спасението от Тебе. Ти го облече с чест и величие. Ти положи на него благослови и навеки. Развесели го с радостта на сърцето си, защото царят се уповава на Господа и по благостта на Всевишния няма да се поклати. Ръката ти ще намери всички твои врагове, десницата ти ще намери всички, които те мразят. Във време на гнева си ще ги направиш като огнена пещ. В гнева си Господ ще ги погуби и огън ще ги погълне. Ти ще изтребиш плода им от земята и семето им и сред човешките синове, защото те предприеха против тебе зло, скроиха заговори, ала не можаха да ги изпълнят. Ти ще ги поставиш за цел, от твоите лъкове ще пуснеш стрели в лицето им. Издигни се, Господи, с твоята сила, ние ще възпяваме и прославяме твоята мощ. Псалом 21, началнику на хора, кога се зора сипва, Псалом Давидов. Боже мой, чуй ме, защо си ме оставил? Далече са от спасението ми думите на моя вик. Боже мой, викам денем, и ти не чуваш, и нощи ми няма за мене мира. Но ти, святи, живееш посред славословията на Израиля. На тебе се уповаваха отците ни, уповаваха се и ти ги избавеше. Към тебе викаха и биваха спасявани, на тебе се уповаваха и се не посрамяваха. Аз пък съм червей, а не човек, гавра за човеците и презрени у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми се, клатяки глава, думат с уста. Той се уповаваше на Господа, нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но ти ми извади с отробата, вложи в мене упование още в майчините ми гърди. Още от отроба на тебе съм оставен, от отроба майчина ти си мой Бог. Не се удалечава от мене, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество телци ме обиколиха, клъсти бикове васански ме окръжиха, разтвориха уста против мене, като лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се в моята вътрешност. Силата ми изсъхна като череп, езикът ми прелепна у лепцето и ти ме сведе до смърт на пръст. Защото псета ми обкръжиха, сбирщина злосторници ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе. Можеш да си изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мене. Делят помежду си дрехите ми и за одеждата ми хвърлят жребие. Но ти, Господи, не се удалечавай от мене, сило моя, побързай ми на помощ, избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ми от устата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш, избави ме. Ще възвестявам твоето име на братята си, сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Цяло семе Яковово, прослави го, да благоговее пред него цяло семе Израилево, защото той не презря и не пренебрегна скърбите на страдащия, не скри от него лицето си, а го чу, когато той я викна към него. За тебе е хвалата ми във великото събрание, ще изпълни оброците си пред ония, които се боят от него. Да едат бедните и се насищат, да хвалят Господа ония, които го търсят, да живеят сърцата ви навеки. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред тебе всички езически племена, защото царството е на Господа и Той е владетел над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички тлъсти на земята. Пред Него ще се преклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота си. Потомството ми ще му служи и ще се нарича Господне навеки. Ще дойдат и ще възвестяват на човеците,
които ще се родят правдата му, ще разказват това, що Господ е сторил. Псалом 22, Псалом Давидов. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждая. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води на тихи води, подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата заради своето име, да тръгне и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене, твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза пред очите на враговете ми, помаза главата ми с елей, чашата ми е препълнена. Тъй благостта и милостта ти да ме придружават през всички дни на живота ми, и аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Псалом 23, Псалом Давидов, първият ден на седмицата. Господне е земята, и онова, що я изпълня, вселената и всичко, що живее в нея, защото Той я основа върху морета и върху реки утвърди. Кой ще възлезе на планината Господня или кой ще застане на Неговото свято място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клял в душата си на празно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближния си, той ще получи благословение от Господа и милост от Бога своя Спасител. Такъв е родът на уния, които го търсят, които търсят Твоето лице, Боже Яковов. Подигнете порти, горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Който е цар на славата? Крепкият и силният Господ, силният на война Господ. Подигнете порти, горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Който е цар на славата? Господ на силите, той е цар на славата. Псалом 24, Псалом Давидов. Към Тебе, Господи, въздигам душата си, Боже мой, на Тебе се уповавам, да се не посрамя навеки, да не тържествуват над мен враговете ми, да се не посрамят и всички, които се надяват на Тебе, да се посрамят уния, които вършат беззаконие без причина. Покажи ми, Господи, Твоите пътища и научи ме на Твоите пътеки, насочи ме към Твоята истина и ме научи, защото Ти си Бог на моето спасение, на Тебе се надявам всеки ден. Спомни си Твоите щедрости, Господи, и Твоите милости, защото са от века. Греховете на младостта ми и престъпленията ми не спомняй. По милостта си, спомни си за мене по Твоята благост, Господи. Благ и праведен е Господ, затова учи грешните в пътя, насочва кротките към правда и учи кротките на своите пътища. Всички пътища, Господни, са милост и истина за уния, които пазят завета му и откровенията му. Заради Твоето име, Господи, прости греха ми, защото е голям. Кой е човекът, който се бои от Господа? Нему той ще посочи кой път да избере. Неговата душа ще пребъде в добро и неговото семе ще наследи земята. Тайната Господня е за уния, които му се боят, тям открива той своя завет. Очите ми винаги са към Господа, защото той изважда и спринка нозете ми. Милостно погледни към мен и ме помилуй, защото съм самотен и угнетен. Скърбите на сърцето ми се умножиха, извади ми и с моите беди. Погледни моето страдание и моето бесилие и прости всичките ми грехове. Погледни моите врагове, колко много са те, и с каква върла омраза ме мразят. Запази душата ми и ме избави, та да се не посрамя, задето се на Тебе уповавам. Непорочност и правота да ме пазят, защото на Тебе се надявам. Избави, Боже, Израиля от всичките му скърби. Псалом 25, Псалом Давидов. Отсъди ме, Господи, понеже ходих непорочно, и като се уповавам на Господа, няма да се поклатя. Изкуси ме, Господи, изпитай ме, разтопи моите вътрешности и моето сърце, защото Твоята милост е пред очите ми, и аз ходих Твоята истина. С люди лъжливи не седях и с коварни няма да отида. Намразих сборището на злонамерените и с нечестивци няма да седна. Ще умивам ръцете си в невинност и ще обикалям жертвеника Ти, Господи, за да възвестявам с хвалебствен глас и да разказвам всички Твои чудеса. Господи, обикнах обиталището на Твоя дом и мястото, дето живее Твоята слава. Не погубвай душата ми с грешници и живота ми с кръвници, в чието ръце има злодейство и чиято десница е пълна с подкупи. Аз пък ходя своята непорочност. Избави ме, Господи, и помилуй ме. Ногата ми стои на прав път. В събранията ще благославям Господа. Псалом 26, Псалом Давидов, преди помазването. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападнат злодейци,
противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат, и полк да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми, и война да се дигне против мене, и тогава ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам в дома Господен през всички дни на живота си, да гледам Господнята красота и да посещавам Неговия свят храм. Защото в злочест ден Той би ме укрил своите скиния, би ме скрил в тайника на своето жилище, би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала над враговете, които ме окръжават, и аз бих пренесъл в Неговата скиния хвалебни жертви, бих пял и възпявал Господа. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, помилуй ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи, търсете лицето ми, и аз ще търся лицето Ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв Твоя раб. Ти беше мой помощник, не ме отхвърли и не ме остави, Боже Спасителю мой, защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на Твоя път и насочи ме в пътеката на правдата поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото възстанаха против мен лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господнята благост в земята на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и да укрепва сърцето ти. Надявай се на Господа. Псалом 27, Псалом Давидов. Към Тебе, Господи, викам, твърдиня моя, не бъди безмълвен към мене, та да не би при Твоето безмълвие да се обводим слизаш в гроб. Чуй гласа на моите молби, кога викам към Тебе, кога дигам ръце към светия Твой храм. Не ме погубвай с нечестивци и с злосторници, които с ближните си говорят за мир, а на сърце имат зло. Въздай им според техните дела, според техните зли постъпки, според делата на техните ръце им въздай. Дай им каквото са заслужили, защото те не са внимателни към делата на Господа и към делото на ръцете му. Той ще ги съсипи и няма да ги въздигне. Благословен Господ, защото Той чу гласа на молбите ми. Господ е моя крепост и мой щит. Нему се уповаваше сърцето ми, и Той ми помогна, и сърцето ми се зарадва. Аз ще го прославя с моята песен. Господ е крепост на своя народ и спасителна защита на своя помазаник. Спаси народа си и благослови наследството си, паси ги и ги въздигай навеки. Псалом 28, Псалом Давидов. Кога се завършва празник Шатри? Въздайте Господу, синове Божии, въздайте Господу слава и чест, въздайте Господу слава на името му, поклонете се Господу в благолепното му светилище. Гласът Господен се носи над водите, Бог на славата, Господ загърмя над големите води. Гласът Господен е силен, гласът Господен е величествен. Гласът Господен поваля кедри, Господ събаря кедли ливански и ги прави да скачат като телец. Ливан и Сирион като млад еднорог. Гласът Господен секне огън, пламък. Гласът Господен разтърсва пустиня, разтърсва Господ пустиня Кадес. Гласът Господен освобождава бременни кошути и оголва гори. И в храма му всичко възвестява неговата слава. Господ е седял над потопа и ще седи Господ като цар навеки. Господ ще даде сила на своя народ. Господ ще благослови с мир своя народ. Псалом 29-ти. Псалом Давидов, песен при обновяване дома. Ще те възхваля, Господи, задето ме въздигна, и не остави враговете ми да тържествуват над мене. Господи Боже мой, виках към Тебе и Ти ме изцели. Господи, Ти изведе душата ми от ада и ме оживи, за да не сляза в гроба. Пейте Господу, свети и Негови, славете паметта на Неговата светиня, защото гневът му е за миг, благоволението му за цял живот. Вечер настъпва плача, сутрин радост. И аз си думах своята доброчестива. Няма да се поколебая навеки. По благоволението си, Господи, Ти укрепи моята планина, но скри лицето си и аз се смутих. Тогава към Тебе, Господи, виках и Господа Моя го молих. Каква полза от кръвта ми, кога сляза в гроба? Ще Те слави ли пръхът? Ще възвестява ли Той Твоята истина? Чуй, Господи, помилуй ме. Господи, бъди ми помощник. И Ти обърна тъгата ми в ликуване, сне от мен вретището и ме препаса с веселие, за да Те слави душата ми и да не замлъква, Господи Божи мой, вечно ще Те славя. Псалом 30. Началнику на хора, Псалом Давидов, в размирно време. На Тебе, Господи, се уповавам, да се не посраме навеки по Твоята правда и избави ме. Наклони ухо към мене, побързи да ми избавиш,
Бъди ми каменна твърдиня, дом за прибежище, за да ме спасиш. Защото ти си моя каменна планина и моя ограда. Заради твоето име води ме и ме оправяй. Извади ме от примката, която тайно ми са поставили, защото ти си моята крепост. В твоя ръка предавам духа си. Ти си ме избавил, Господи Боже, на истината. Мразя почитателите на суетните идоли, а се уповавам на Господа. Ще се радвам и ще се веселя за твоята милост, защото ти погледна на злочестията ми, узна скръпта на душата ми и не ме предаде в ръцете на врага. Постави нозете ми на просторно място. Помилуй ме, Господи, защото съм в утеснение. От скръп се помрачи окото ми, душата ми и утробата ми. Изнори се от скръп животът ми и годините ми от въздишки, от моите грехове изнемощя силата ми и костите ми изсъхнаха. От всичките си врагове станах за укор, дори и пред моите съседи и плашило за моите познати, които ме видят на улицата, бягат от мене. Забравен съм в сърцата като мъртъв, аз съм като разбит съсъд. Защото слушам злоречието на мнозина, от вред ужас, кога се наговорят против мене и замислят да изтръгнат душата ми. Аз пък на Тебе, Господи, си уповавам и казвам, Ти си мой Бог. Дните ми са в Твоя ръка. Избави ме от ръцете на враговете ми и от гонителите ми. Яви на Твоя раб светлото си лице, спаси ме с Твоята милост. Господи, да се не посрамя, задето викам към Тебе, а нечестивите да се посрамят и да млъкнат в ада. Да онемеят лъжливи уста, които говорят зло против праведника, с гордост и презрение. Колко много са от Тебе благата, що пазиш за ония, които Ти се боят, и що си приготвил за ония, които се уповават на Тебе пред синовете човешки. Ти ги укриваш под покрива на лицето си от човешките вълнения, скриваш ги под сянка от нападки на езиците. Благословен е Господ, задето яви към мене своята чудна милост в укрепения град. Смущението си мислех, отхвърлен съм от Твоите очи, но Ти чу гласа на молитвата ми, когато викнах към Тебе. Обичайте Господа, всички Негови праведници, Господ пази верните и отплаща с излишък на уния, които постъпат горделиво. Дерзайте и да крепне сърцето ви, дерзайте всички, които се надявате на Господа. Псалом 31, Псалом Давидов, учение. Блажен е оня, комуто беззаконията са простени и чието грехове са покрити. Блажен е онзи човек, комуто Господ няма да вмени грях и в чието дух няма лукавство. Докле мълчах, изтощиха се костите им от седневното ми охкане, защото денем и нощем тежеше над мене Твоята ръка, свежестта ми изчезна като през лятна засуха. Но аз ти открих греха си и не скрих беззаконието си. Аз казах, ще изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мене вината на греха ми. Затова всеки праведник ще ти се помоли овреме и тогава разливът от многото води няма да го достигне. Ти си моя закрила, ти ме пазиш от скръб, окръжаваш ме с радост на избавление. Ще те вразумя, казва Бог, ще ти насоча пътя, по който да вървиш, ще те ръководя, моето око е на тебе. Не бивайте като кон, като неразумна мъска, чието челюсти трябва да се обуздават с юзда и оглавник, за да ти се покоряват. Много са скърбите за нечестивица, а който се уповава на Господа, него милост окръжава. Веселете се в Господа и радвайте се, праведници. Тържествувайте всички прави по сърце. Псалом 32, Псалом Давидов. Радвайте се, праведници, в Господа, на праведници прилича да славословят. Славете Господа с гусли, пейте му с деветострунен псалтир, пейте му нова песен, пейте му стройно с възклицание, защото Словото на Господа е право и всичките му дела са верни. Той обича правда и съд, с милост Господне е пълна земята. Чрез Словото на Господа са сътворени небесата и чрез духа на устата му цялото им воинство. Той събра като на купища морските води, бездните тури в клетове. Нека се бои от Господа цяла земя, да треперят пред Него всички, които живеят в вселената. Защото Той рече и всичко стана, Той заповяда и всичко се яви. Господ разрушава корежите на езичниците, унищожава заговорите на народите, унищожава корежите на князете. А решението на Господа пребъдва навеки, мислите на сърцето му пребъдват от рода в род. Блажен он е народ, комуто Господ е Бог, и племето, което той се избрал за наследие. От небесата гледа Господ, вижда всички синове човешки, от престола, на който сиди, гледа на всички, които живеят по земята. На всички тях той е създал сърцата
и вниква във всички техни дела. Не се спасява цар с много войска. Голямата сила не ще защити изполина. Ненадежден е конец за спасяване, с голямата си сила не ще избави. Ето, окото на Господа е над ония, които му се боят и които се уповават на милостта му, че той ще спаси душата им от смърт и във време на глад ще ги прехрани. Нашата душа се уповава на Господа, той е наша помощ и наша защита. На него се весели сърцето ни, защото на неговото свято име се уповаваме. Да бъде милостта ти над нас, Господи, според както ти се уповаваме. Псалом 33, псалом на Давид, когато той се бе престорил на безумен пред Авимелеха, биде изгонен от него и си отиде. Ще благославям Господа във всяко време. Хвалата за него винаги е в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми, ще чуя кротките и ще се развеселят. Величайте Господа с мене и да възхвалим името му заедно. Потирих Господа и той ме послуша и от всички мои опасности ме избави, които обърнах поглед към него, просияваха и лицата им няма да се посрамят. Ето сиромахът викне и Господ чу и го спаси от всичките му беди. Ангелът на Господа застава около ония, които му се боят и ги избавя. Вкусете и ще видите колко благ е Господ. Блажен е човекът, който се нему уповава. Бойте се от Господа, всички негови свети, защото няма оскъдност у ония, които му се боят. Лъвчетата бедстват и търпят глад, а ония, които дирят Господа, не са лишени от никое благо. Дойдете, деца, послушайте ме, на страх Господен ще ви науча. Иска ли човек да живее и обича ли дълголетие, за да види блага? Нека сдържа езика си от зло и устата си от коварни думи. Нека се отклонява от зло и прави добро, да търси мир и да следва подир него. Очите на Господа са обърнати към праведниците и ушите му към техните вопли. Но лицето на Господа е против уния, които вършат зло, за да изтреби от земята помена им. Викат праведниците и Господ слуша и ги избавя от всичките им скърби. Близо е Господ до сломените по сърце и смирените по дух ще спаси. Много са скърбите на праведника, но от всички тях Господ ще го избави. Той пази всички негови кости, ни една от тях не ще се струши. Злото ще убие грешника и които мразят праведника ще загинат. Господ ще избави душата на рабите си и никой от ония, които се нему уповават, няма да загине. Псалом 34, псалом Давидов. Застъпи се, Господи, в тъжбата с уния, които ме съдят, и обури борещите се с мене. Вземи щити броня и дигни се с мен на помощ. Извади меч и пресечи пътя на гонителите ми. Кажи на душата ми, аз съм твое спасение. Стид и срам да потънат, които търсят душата ми, да се върнат назад и покрият с безчестие, които ми мислят зло. Да бъдат те като прах пред лицето на вятъра и ангел Господен да ги прогонва. Да бъде пътят им тъмен и плъзгав и ангел Господен да ги преследва. Защото без вина скриха за мене мрежите си, без вина изкопаха яма за душата ми. Да дойде върху тях неочаквана пагуба и мрежата му, която е скрил за мене, да улови самия него, да падне в нея и да загине. А моята душа ще се радва в Господа, ще се весели за спасението от него. Всичките ми кости ще кажат, Господи, кой е подобен тебе, който избавяш слаб от силен, беден и сиромах от грабителя му? Дигнаха се против мене неправедни свидетели, каквото не зная, затова ме разпитват, връщат ми зло за добро, причиняват сиротинство на душата ми. През време на тяхната болест, аз се обличах във вретище, изнорявах душата си, с пост и молитвата ми се връщаше в пазухата ми. Постъпвах тъй, като че това беше мой приятел, мой брат, ходех тъжен с наведена глава, като че майка оплаквах. А когато се препъвах, те се радваха и събираха. Събираха се хулителите против мен, без да зная защо. Хулиха и не преставаха, с лицемерни пресмехулници скърцаха зъби против мене. Господи, до кога ще гледаш това? Отърви душата ми от техните злодейства, самотната ми душа от тия лъвове. Ще те прославя аз във великото събрание, сред многочислен народ ще те възхваля, за да не тържествуват над мене уния, които враждуват неправедно против мене, и да си не смигват с очи уния, които ме мразят без вина, защото не за мир говорят те, а против мирните на земята кроят лукави заговори. Разтварят уста против мене, говорят, добре, добре, окото ни видя. Ти видя, Господи, не дай мълча, Господи, не се отдалечавай от мене. Подигни се, пробуди се за моя съд, за моята тъжба, Боже мой и Господи мой. Съди ме по Твоята правда, Господи Боже мой, да не тържествувате над мене,
да не казват сърцето си «Добре, добре, тъкмо по душата ни», да не казват «Погълнахме го». Стид и срам да потънат всички, които се радват на моето нещастие, да се облекат срам и позор, които се големеят над мене, да се радват и да се веселят, които желаят моята правота, и да говорят непрестанно, да се възвеличи Господ, който желая мир на своя раб, и езикът ми ще проповядва твоята правда и твоята хвала всеки ден. Псалом 35, началнико на хора, псалом на Давида, раб Господен. Нечестието на беззаконника говори в сърцето ми, страх Божий няма пред очите му, защото той се лъсти в очите си, че уж търси беззаконието си, за да го намрази. Думите на устата му са неправда и лукавство, той не иска да се вразуми, та да върши добро. На леглото си замисля беззаконие, стъпе на лош път, от зло не сегну си. Господи, твоята милост е до небесата, твоята истина до облаците, твоята правда като планини Божии, твоите съдби велика бездна, човеци и добитъци пазиш ти, Господи. Колко е драгоценна твоята милост, Боже! Синовете човешки са спокойни под сянката на твоите криле. Те се насищат от пластината на твоя дом и от потока на твоите сладости ги напояваш, защото от тебе е изворът на живота. В твоята светлина ние виждаме светлина. Продължи милостта си към тия, които те познават, и правдата си към правите по сърце. Да ме не настъпи ногата на гордостта и ръката на грешника да не ме изгони. Там паднаха уния, които вършат беззаконие, съборени са и не могат стана. Псалом 36, псалом Давидов. Не ревнувайте на злодейците, не завиждайте на уния, които вършат беззаконие, защото те като трева ще бъдат скоро покосени и като зелен злак те повяхват. Уповавай се на Господа и върши добро. Живей на земята и пази истината, утешавай се с Господа и той ще изпълни желанието на сърцето ти. Предай пътя си на Господа и немо се уповавай и той ще извърши и ще те изведе като светлина по твоята пътека и твоята справедливост като пладнина. Покори се на Господа и немо се надявай, не ревнувай на оня, който успява в пътя си, на човек, който лукавства. Престани да се гневиш и остави яростта, не ревнувай до толкова, че да прави зло, защото тези, които вършат зло, ще бъдат изтребени, а ония, които се уповават на Господа, ще наследят земята. Още малко и нечестивица не ще го има, ще погледнеш на мястото му и няма го, а кротките ще наследят земята и ще се насладят с много мир. Нечестивецът замисля зло против праведника и скърца зъби против него, а Господ се насмива над него, защото вижда, че денят му иде. Нечестивците вадят меч, изопват лъка си, за да повалят бедни и сиромаха, за да пробудат уния, които вървят по прав път. Мечът им ще се забие в тяхното сърце и лъковите им ще се пречупят. Малкото у праведника е по-добро от богатството на много нечестивци. Защото мишците на нечестивците ще се сломят, а праведниците Господ подкрепя. Господ знае дните на непорочните и тяхното притежание ще предаде вечно. В усилно време няма да бъдат посрамени и в гладнини ще бъдат сити, а нечестивците ще загинат и враговете Господни като агнешка тлъстина ще изчезнат, в дим ще изчезнат. Нечестивецът взема взаем и не връща, а праведника се смилява и дава, защото благословените от Бога ще наследят земята, а проклетите от него ще бъдат изтребени. Господ укрепи стъпките на такъв човек и благоволи към неговите пътища, кога да падне, не пада, защото Господ го поддържа за ръка. Бях млад, вече устарях и не видях изоставен праведник, нито потомците му хляб да просят. Той всеки ден се смилява и назаем дава, и неговото потомство ще бъде благословено. Избягвай злото и върши добро, и ще живееш вечно, защото Господ обича правдата и не оставя своите светии. Те вечно ще бъдат запазени, а беззаконниците ще бъдат изхвърлени, и потомството на нечестивите ще бъде изтребено. Праведниците ще наследят земята и ще живеят на нея вечно. Устата на праведника изказват премъдрост и езикът му изговаря правда. Законът на неговия Бог е в сърцето му, стъпките му няма да се поклатят. Нечестивецът дебне праведника и търси да го умъртви, но Господ няма да го предаде в негови ръце и няма да допусне да го обвинят, когато бъде съден. Уповавай се на Господа и се дръж у неговите пътища, и той ще те въздигне, за да наследиш земята, и когато бъдат изтребани нечестивците, ти ще видиш. Видях страшен нечестивец, как се ширеше като вкоренено многоклонесто дърво, но той премине и го няма, търся го и го не намирам.
Наблюдавай непорочния и гледай праведника, защото бъднината на такъв човек е мир, а беззаконниците всички ще бъдат изтребени. Бъднината на нечестивците е гибел. От Господа е спасението на праведниците. Той е тям защита в скръбно време. И ще им помогне Господ, и ще ги избави. Ще ги избави от нечестивците и ще ги спаси, защото не му се уповават. Псалом 37, Псалом Давидов, спомен за съботата. Господи, в яроста си не ме изобичавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мира в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си, Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стоят надалеч, а които търсят душата ми, турят мрежи, в които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох, да не възтържествуват над мене моите врагове, когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна и скръпта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат, и уния, които ме ненавиждат, без вина се умножават, и които ми връщат зло за добро, връждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Псалом 38, началнику на хора, иди ту му, Псалом Давидов. Рекох си, ще пазя пътищата си, за да не сгреша с езика си, ще обуздавам устата си, додето нечестивият е пред мене. Бях ням и безгласен и мълчах дори за доброто, и скръпта ми се усили. Пламна сърцето ми в огън, огън се разгоря в мислите ми, разговорих с езика си, кажи ми, Господи, мой край, и какво е числото на моите дни, за да знае какъв е векът ми? Ето ти си ми дал дни, колкото педя, и векът ми е като нищо пред тебе. Наистина, пълна суета е всеки човек, който живее. Наистина, човек ходи като привидение, напразно се лута, събира и не знае, кому ще се падне то. И сега, какво да очаквам, Господи? Надеждата ми е на тебе. Избави ме от всичките ми беззакония. Не ме предавай на безумния за охулване. Станах ням, не си отварям устата, защото ти направи това. Отклони от мене твоите удари, аз изчезвам от твоята поразяваща ръка. Ако чрез изобличение наказва човека за престъпления, то неговата хубост ще се развали като от молци. Тъй всеки човек е суетен. Чуй, Господи, молитвата ми и дай ухо на моите вопли. Не бъди безмълвен към моите сълзи, защото съм странник от тебе и пришалец, както и всичките ми отци. Отстъпи от мене, за да мога да се подкрепя преди да замина и да ме няма вече. Псалом 39, началнико на хора, Псалом Давидов. Твърдо се уповавах на Господа, и Той се наклони към мене и чу моите вопли. Извлече ме от страшен ров, от тинесто блато постави на камък нозете ми и утвърди стъпките ми. И вложи в устата ми нова песен, хвала на нашия Бог. Мнозина ще видят, ще се побоят и ще се уповават на Господа. Блажен човек, който възлага надеждата си на Господа и се не обръща към горделивите и към уния, които се отбиват към лъжата. Много си сторил ти, Господи Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас. Кой ще се уподоби на Тебе? Бих желал да проповядвам и говоря за тях, но те брой нямат. Жертва и принос Ти не пожела. Продупчи ми ушите, всесъжени и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мене. Желая да изпълня волята Ти, Боже мой, и Твоят закон е в сърцето ми. Възвестявах Твоята правда във Великото събрание, не забранявах на устата си, Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах сърцето си, възвестях Твоята верност
и спасението от Тебе, и не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към мене, Твоята милост и Твоята истина нека ме пазят непрестанно, защото злини безбройни са ме окръжили, постигнаха ме беззаконията ми, та дори да виждам не мога, те са повече от космите на главата ми, моето сърце ме остави. Благоволи, Господи, да ми избавиш, Господи, побързай ми на помощ. Да потънат в стит и срам всички, които искат гибелта на душата ми, да бъдат върнати назад и да бъдат предадени на присмех уния, които ми желаят зло, да се смутят от срам уния, които ми говорят добре, добре, да се радват и да се веселят чрез Тебе всички, които Те търсят, и уния, които обичат Твоето спасение, да казват непрестанно: Велики Господ! Аз съм беден и сиромах, но Господ се грижи за мене. Ти си помощ моя и избавител мой, Боже мой, не закъснявай. Псалом 40, началнико на хора, Псалом Давидов. Блажен он е, който пригледва бедни и сиромаси, в злочезден Господ ще го избави. Господ ще го запази и ще заварди живота му, той ще бъде блажен на земята и ти няма да го предадеш на волята на враговете му. Господ ще ти подрепи в леглото на болестта ти, ти ще изменеш цялото му поселе през болестта му. Реко, Господи, помилуй ми и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Враговете ми говорят зло за мене, кога ще умре и кога ще загине името му, и ако някой дохожда да ме види, говори лъжа, неговото сърце трупа в себе си неправда, и той, що ми излезе вън, разправя. Всички, които ме мразят, шепнат си против мене, корят зло против мене. Законопрестъпност тежи върху него. Той легна, няма вече да стане. Дори и човекът, който беше в мир с мене, комуто се осланях, който е ял хляба ми, дигна против мен пета. А ти, Господи, помилуй ме, изправи ме, и аз ще им въздам. По това ще узная, че ти благоволиш към мене, ако моят враг не възтържествува над мене, а мене запазиш читав и ме поставиш пред лицето си навеки. Благословен Господ Бог Израилев от века и до века. Амин. Амин. Псалом 41, началнико на хора, учение от Кореевите синове. Като кошута жадува за водни потоци, а тъй и душата ми, Боже, купнее за Тебе. Душата ми жадува за Бога силни и живи. Кога ще дойда и ще се явя пред лицето Божие? Сълзите ми бяха хляб за мене, денем и нощем, когато всеки ден ми думаха, де е Твоят Бог. Колчем си спомня това, изливам душата си, защото съм ходил с многолюдие. Влизал съм с тях в Божия дом, с радостния и славословен глас на празнуващото множество. Защо униваш, душо моя, и защо се смущаваш? Уповавай се на Бога, защото аз още ще славя Него, моя Спасител и моя Бог. Унива в мене душата ми, затова си спомням за Тебе от земята Йорданска, от Ермон, от планината Цоар. Бездна, бездна призова възгласа на Твоите водопади. Всички Твои води и Твои вълни преминаха над мене. Денем Господ ще покаже милостта си, и нощем песен ще му пее, молитва към Бога на моя живот. Ще каже на Бога, моя застъпник, защо си ме забравил? Защо ходя натъжен от обидите на врага? Сякаш костите ми се трошат, кога враговете ми се гаврят над мене, кога ми думат всеки ден, де е Твоят Бог? Защо униваш, душо моя, и защо се смущаваш? Успокой се на Бога, защото аз още ще славя Него, моя Спасител и моя Бог. Псалом 42. Съди ме, Боже, и застъпи се в тъжбата ми, стоя недобър народ, избави ме от лукав и несправедлив човек, защото ти си Бог на моята сила, защо си ме отхвърлил, защо ходя натъжен от обидите на врага, прати Твоята светлина и Твоята истина да ме водят и да ме доведат на Твоята свята планина и в Твоите обиталища, и ще се приближа до Божия жертвеник, до Бога на радостта и на моето веселие. И на гусли ще те славя, Боже, Боже мой. Защо униваш, душо моя, и защо се смущаваш? Уповавай се на Бога, защото още ще славя Него, моя Спасител и моя Бог. Псалом 43, началнико на хора, учение от Кореевите синове. Боже, слушите си сме чули, нашите отци са ни разказвали за делото, което си сторил през техни дни, стародавни дни. Ти с Твоята ръка си изтребил народа, а тях си настанил, поразил си племена и си ги изгонил.
защото те не с меча си са придобили земята, и не тяхната мишца ги е спасила, а твоята десница и твоята мишца, и светлината на твоето лице, понеже ти си благоволил към тях. Боже, царю мой, ти си същият, дари спасение на Якова, с тебе като с рогови избождаме нашите врагове, с твое име ще стъпим, с нозе уния, които въстават против нас, защото не на моя лък се уповавам и не на моят меч ще ме спаси, но ти ще ни спасиш от враговете ни и ще посрамиш уния, които ни мразят. С Бога ще се хвалим всеки ден и твоето име ще славим вечно. Но сега ти ни отритни и посрами и ни излизаш с нашите войски, обърни в бягство пред врага, и уния, които ни мразят, ограбват ни, предадени като овце на изядане и ни разпиля между народите. Продаде народа си без печалба и не повдигна цената му. Предадени за укор на съседите ни, за присмех и хула на уния, които живеят около нас. Направени за притча в народите, за кимване с глава между друговерците. Всеки ден моето унижение пред мене и срам покрива лицето ми. От гласа на хулителя и клеветника, от погледите на врага и от мстителя, всичко това дойде върху нас, ала ние те не забравихме и твоя завет не нарушихме. Сърцето ни отстъпи назад и стъпките ни се не отклониха от твоя път. Когато ни съкруши в земята на змеевете и ни покри със смъртна сянка, ако бяхме забравили името на нашия Бог и протегнахме ръце към чужди Бог, то Бог не щеше ли да подели сметка за това, защото той знае тайните на сърцето. Заради тебе ни затриват всеки ден, смятат ни за овци, обречени на клане. Стани! Защо спиш, Господи? Пробуди се, не отритвай ни завинаги! Защо криеш лицето си, забравяш скръпта ни и угнетението ни? Защото душата ни е унизена, до прах, утробата ни е прилепнала у земята. Дигни се нам в помощ и ни избави поради твоята милост. Псалом 44, началнико на хора, насвирало Шошан, учение от Кореевите синове, песен на любовта. И сърцето ми се изля блага дума, аз говоря, моята песен е за царя, езикът ми е перо на бързописец. Ти си най-прекрасният от синовете човечести, благодат се изля от твоите уста, затова Бог те е благословил навеки. Препаши на бедро меча си, о силни, препаши се с твоята слава и красота, и в това твое украшение побързай, седни в колесница заради истината, красотата и правдата, и твоята десница ще ти покаже чудни дела. Остри са твоите стрели, о силни, народите ще паднат пред тебе, те са в сърцето на царевите врагове. Твоят престол Божий е вечен, жезълът на правотата е жезъл на твоето царство. Ти обикна правдата и намрази беззаконието, затова Боже, твоят Бог те помаза селей на радост повече от твоите съучастници. Всички твои дрехи благоухаят на смирна, алой и касия, и с чертози от слонова кост те веселят. Царски дъщери са между твоите почетни, застана царица теб отдясно в офирско злато. Чуй дъжди и виж, наклони ухо и забрави твоя народ и дома на баща си, и силно ще пожелая царят в твоята красота, защото той е твой Господ и ти му се поклони. И дъщерята Тирска с дарови и най-богатите от народа ще умоляват лицето ти. Всичката слава на царската дъщеря е вътре, нейната дреха е със злато везана, в изпъстрена дреха я довеждат при царя, след нея водят при тебе девици, нейни дружки, довеждат ги с весели и ликуване, влиза в царевия черток. Вместо твоите бащи ще бъдат твоите синове. Ти ще ги туриш, князе, по цяла земя. Ще направя да се помни твоето име от рода в род. Затова народите ще те славят от века до века. Псалом 45, началнико на хора, от Кореевите синове, насвирало Аламот песен. Бог е нам прибежище и сила, бърз помощник в беди. Затова няма да се оплашим, макар и земята да се разклати и планините да се преместят в сърцето морско. Нека бучата се повдигат водите им, нека се тресат планините от вълнението им. Речни потоци веселят Божия град, светото жилище на Всевишния. Бог е сред него. Той няма да се поклати, Бог ще му помогне от ранно утро. Разфучаха се народите, дигнаха се царства, Всевишния даде своя глас и земята се разтопи. Господ е на силите и е с нас. Бог на Якова е наш застъпник. Дойдете и вижте делата на Господа, какви опустошения направи той по земята, прекратявайки войните до край земя, струши лъки, пречупи копие,
колесници с огън изгори. Застанете и познайте, че аз съм Бог. Ще бъда превъзнесен у народите, превъзнесен по земята. Господ на силите е с нас. Бог на Якова е наш застъпник. Псалом 46, началнико на хора, от Кореевите синове, Псалом. Запляскайте с ръце всички народи, възкликнете към Бога с радостен глас, защото Всевишният Господ е страшен, велик цар е на цялата земя. Покори нам под нозете ни народи и племена, избра за нас много царства, наследие, красотата на Якова, когато възлюби. Бог възлезе при възклицание, Господ възлезе при тръбен звук. Пейте на нашия Бог, пейте, пейте на нашия Бог, пейте, защото Бог е цар на цяла земя, пейте всички разумно. Бог се възцари над народите, Бог седна на святия свой престол, князете на народите се събраха при народа на Бога Авраамов, защото земните щитове са на Бога. Той е превъздигнат над тях. Псалом 47, песен Псалом от Кореевите синове. Велики Господ и всехвален е града на нашия Бог, на светата Негова планина. Прекрасна възвишеност, радост на цяла земя е планина Сион, на северната страна е градът на Великия Цар. В Неговите жилища Бог е познат като застъпник, защото ето събраха се царете и всички минаха покрай Него, видяха и се почудиха, смутиха се и удариха на бяг. Страх и мъка ги обхвана там, като жена кога ражда. С източния вятър ти съкруши тарсийските кораби. Както сме слушали, така и видяхме в града на Господа на силите, в града на нашия Бог, Бог ще го утвърди навеки. Ние размишлявахме, Боже, за Твоята благост сред Твоя храм. Както Твоето име, Боже, така и Твоята хвала е до краищата на земята, Твоята десница е пълна с правда. Да се весели планина Сион и да се радват юдейските дъщери заради Твоите съдби, Господи. Идете около Сион и го обиколете, пребройте кулите му, обърнете сърцето си към неговите укрепления, разгледайте неговите домове, за да разкажете на бъдещия род. Защото този Бог е Бог наш на вечни векове, Той ще бъде наш вожд до самата смърт. Псалом 48, началнико на хора от Кореевите синове, Псалом. Чуйте това, всички народи, внимавайте в това всички, които живеете по вселената, и прости, и видни, както богатства и сиромах. Устата ми ще изговорят мъдрост, и размишленията на сърцето ми знание. Ще наклоня ухо към притчата, с гусла ще открия гатанката си. Защо да се боя в усилни дни, когато беззаконието на моите пътища ме обиколи? Вие, които се надявате на силите си и се хвалите с голямото си богатство, чуйте. Човек не може да изкупи брата си, нито да даде откуп Богу за него. Скъпа е цената за изкупване техните души, и това не ще бъде никога, щото някой да остане да живее завинаги и да не види гроб. Всеки вижда, че и мъдрите умират, както и невежите, и безсмислените загиват и оставят имота си на други. Те си мислят, че домовете им са вечни и че жилищата им са от рода в род и земите се наричат със свои имена. Но човек в почет не ще пребъде, ще се уподоби на животните, които загиват. Той е техен път, е тяхно безумие, макар следващите подир тях да одобряват мнението им. Като овци ги затварят в преизподнята, смъртта ще ги пасе, а на утрото праведниците ще господаруват на тях, силата им ще се изтощи гробът и тяхното жилище. Но Бог ще избави душата ми от властта на преизподнята, кога ме приеме. Не бой се, кога човек богатее, кога славата на дома му расте, защото умирайки нищо няма да вземе, славата му не ще отиде подире му. Макар приживе той да облажава душата си и тебе хвалят, че си угаждаш, той ще си отиде в рода на своите бащи, които никога няма да видят светлина. Човек, който е в почет и е неразумен, е подобен на животните, които загиват. Псалом 49, Псалом на Асафа. Бог на боговете, Господ заговори и призовава земята от изгрев слънце до запад, от Сион връх на красотата се явява Бог, иде нашият Бог и не в безмълвие, пред Него всепояжащ огън и около Него силна буря. Отгоре Той призовава небе и земя, за да съди своя народ. Съберете при мене своите светии, които при жертва са встъпили в завет с мене, и небесата ще прогласят Неговата правда, защото Той е съдия е Бог. Слушай, народе мой,
Аз ще говоря Израилю, ще свидетелствам против тебе, аз съм Бог, твой Бог. Не за твоите жертви ще ти укорявам, твоите всесъжения винаги са пред мене. Няма да приема телец от своя дом, нито козли от твоите дворове, защото мои са всички зверове в гората и добитъкът по хилядите планини. Познавам всички птици по планините и полските животни са пред мене. Ако бях огланял, не бих казал на тебе, защото моя е вселената и всичко, що я пълни. Ям ли аз волско месо и пие ли козе кръв? Принеси и жертва Богу, хвала и отдай на Всевишния твоите оброци, и ме призови в скръбен ден, аз ще ти избавя и ти ще ме прославиш. А на грешника Бог говори, защо проповядваш моите наредби и влагаш в устата си завета ми, а сам мразиш наставлението ми и хвърлиш за себе си думите ми. Кога видиш крадец, сближаваш се с него и с прелюбодейци дружиш, устата си отваряш за злодумство и езикът ти коварство плете, седиш и говориш против брата си, клеветиш майчиния си син. Ти върши това, а аз мълчах. Ти помисли, че аз съм какъвто си ти, ще ти изоблича и ще представя пред очите ти твоите грехове. Разберете това вие, които забравяте Бога, за да ви не грабна и не ще има избавител. Който принася жертва хвала, той ме почита и който следи своя път, не му ще яве Божие спасение. Псалом 50, началник на хора, Псалом Давидов, втори, когато идва при него пророк Натан, след като Давид беше влязъл при Вирсавия. Помилуй ме, Боже, по-голямата си милост и по многото си щедрости, изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и очисти ме от моя грех, защото беззаконията си съзнавам и моят грех е винаги пред мене. Пред тебе едничкия се греших и лошо пред твоите очи извърших, тъй че ти си прав и твоите присъда и чист е твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето ти обикна истината в сърцето и вътре в мене се яви мъдростта. Пороси ме с хисоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бел от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изгледи всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, светия твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на твоето спасение и с властния дух ми утвърди. Беззаконните ще науча на твоите пътища и нечестивите към тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените Йерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на твой алтар ще възложат телци. Псалом 51, началнико на хора, учение Давидово второ, когато идомеецът Доик идва да обади Саул и да му каже, че Давид е дошъл в дома на Ахимелеха. Защо си силни и хвалиш със злодейство? Божията милост е винаги с мене. Езикът ти пагуба измисля, като на острен бръснач той от тебе, коварнико. Ти обича зло повече, нежели добро, повече лъжа, отколкото да говориш правда. Ти, коварни езико, обичаш всякакви пагубни речи. Затова Бог до край ще те съкруши, ще те изрине и ще изтръгне тебе из жилището ти и корена ти, из земята на живите. Ще видят праведниците, ще се побоят и ще му се присмеят, като кажат, ето човек, който не полагаше в Бога своята сила, а се надяваше на многото си богатство, укрепваше се в своето злодейство. Аз пък съм в Божия дом, като зеленеща се маслина и се уповавам на милостта Божия навеки. Вечно ще те славя за това, що си сторил, и ще се уповавам на твоето име, защото то е благо пред твоите светии. Псалом 52, началнико на хора, на надуйно свирало, учение Давидово. Рече безумец в сърцето си, няма Бог. Развъртиха се човеците и извършиха гнусни престъпления, няма кой да прави добро. Бог от небесата с внимание погледна към синовете човешки, за да види, има ли кой да разбира да търси Бога. Всички се отклониха, станаха еднакво покварени. Няма кой да прави добро, няма ни един. Нима не ще се вразумят уния, които вършат беззаконие, които тъй изпояждат народа ми, както едат хляб, и които не призовават Бога. Там ще се оплашат те от страх, дето няма страх, защото Бог ще разсипе костите на уния, които се оплътват против тебе. Ти ще ги посрамиш, защото Бог ги отхвърля. Кой ще даде от Сион спасение, Израилю? Кога Бог върне пленените от своя народ? Тогава ще се зарадва Яков и ще се развесели Израил. Псалом 53, началнико на хора, на струнни свирала, учение Давидово, когато дойдоха зифейци и казаха на Саула, дали не у нас се крие Давид? Боже, чрез Твоето име ме спаси и с Твоята сила ме съди.
Боже, чуй молитвата ми, послушай думите на устата ми, защото чужденци се дигнаха против мене и силни търсят душата ми, те нямат Бога пред себе си. Ето Бог е мой помощник, Господ подкрепя душата ми, на враговете ми той ще въздаде за злото, изтреби го ти с твоята истина. С усърдие ще ти принеса жертва, ще прославя името ти, Господи, защото е благо, защото ти ме избави от всички неволи и окото ми изгледваше неприятелите ми. Псалом 54. Началнико на хора на струнни свирала учение Давидово. Чуй, Боже, молитвата ми и не се крий от моето моление. Послушай ме и чуй ме, стена в тъгата си и се смущавам. От гласа на неприятели, от притеснение на нечестивица, защото хвърлят и върху ми беззаконие, изгняв враждуват против мене. Сърцето ми трепери в мене и смъртни ужаси ме нападнаха. Страх и трепет ме връхлетя и ужас ме обзе. И аз рекох, кой би ми дал криле гълъбови? Аз бих отлетял и бих се успокоил. Далеч бих се отстранил и бих останал в пустинята. Побързал бих да се скрия от вятъра и бурята. Разстрой, Господи, и раздели техните езици, защото виждам насилие и разпри в града. Ден и ми нощ им обикалят по стените му, злодейство и неволя всред него. Сред него е пагуба, измама и коварство не напущат улиците му, защото да би ме враг хулил, това бих понесъл, да би ми се противник големеел, от него бих се скрил, но това си ти, който беше за мене същото, каквото аз, мой приятел и мой близък, с когото сме имали искрени разговори и сме ходили заедно в Божия дом. Да ги сполети смърт, да слязат живи в ада, защото злодейството е сред тях, в техните жилища. Аз пък ще викна към Бога и Господ ще ме спаси. Вечер и сутрин и на пладне ще моли и ще викам и той ще чуе гласа ми. Ще избави в мир душата ми от уния, които въстават против мене, защото много ги имам. Бог ще чуе и от века, живеещия ще ги смири, защото в тях промяна няма, те се не боят от Бога. Простряха ръце върху уния, които живееха в мир с тях, нарушиха своя съюз, устата им по-меки от масло, а в сърцето им връжда, думите им по-нежни от елей, но те са голи мечове. Възложи на Господа грижите си и той ще те подкрепи. Той никога не ще допусне праведник да се поклати. Ти, Боже, ще ги свалиш в гибелния ров. Кръвници и коварници не ще поживеят ни половина от дните си. Аз пък на тебе, Господи, се уповавам. Псалом 55, началнико на хора, за галъбицата занемяла в отдалечение, творение от Давида, когато филистимци го бяха хванали в Гет. Помилуй ме, Боже, защото човек иска да ме погълне. Нападайки всеки ден притесняваме, моите врагове всеки ден търсят да ме погълнат, защото мнозина са, които въстават против мене, о Всевишни. Кога съм страх на тебе се уповавам. При помощта на Бога ще възхваля Неговото слово, на Бога се уповавам, не се боя какво ще ми стори плътта. Всеки ден извъртат думите ми, всички техни помисли за мене са зло. Събират се, спотайват се, наблюдават петите ми, за да хванат душата ми. Нима ще избегнат от платата за своята неправда. С гняв Боже повали народите. У тебе са изброени моите скитания, тори сълзите ми в съд при тебе, не са ли те в твоята книга? Враговете ми се връщат назад, колчен викна към тебе, по това познавам, че Бог е с мене. При помощта на Бога ще възхваля думите му, при помощта на Господа ще възхваля словото му. На Бога се уповавам, не се боя, какво ще ми стори човек? Върху мене лежат Божи оброците, върху тебе, на тебе ще въздам хвала, защото ти избави душата ми от смърт, очите ми от сълзи, па и нозете ми от препъване, за да ходя пред лицето Божие, светлината на живите. Псалом 56, началнико на хора, не погубвай творение от Давида, когато избяга от Саула в пещерата. Помилуй ме, Боже, помилуй ме, защото на тебе се уповава душата ми, и сянката на твоите криле ще се скрие, докле преминат бедите. Ще викна към Бога Всевишни и към Бога, който ми прави добро. Той ще прати от небесата и ще ме спаси, ще посърми оногова, който иска да ме погълне. Бог ще прати своята милост и своята истина. Душата ми е всред лъвове, лежа всред уния, които пламък дишат, сред синовете човешки, чието зъби са копия и стрели, и чието език е остър меч. Бъди превъзнесен по-високо от небесата, Боже, и на цялата земя да бъде твоята слава. Приготвиха примка за нозете му, душата ми отпадна. Изкопаха пред мене яма и сами паднаха в нея. Готово е сърцето ми, Боже, готово е сърцето ми, ще пея и ще славя. Дигни се, славо мое, дигни се, псалтири и гусло, ще стана рано, ще те славя, Господи, между народите, ще те възпявам между племената, защото до небесата е голяма твоята милост и до облаците твоята истина. Бъди превърнесен по-високо от небесата, Боже, и на цялата земя да бъде твоята слава. Псалом 57, началнико на хора, не погубвай творение Давидово. Наистина ли говорите правда, вие, съди и справедливо ли съдите вие, човешки синове? В сърце си корите беззаконие, на капони турите злодействата, що сте сторили на земята. От самото си рождение са отстъпили нечестивите, от майчина си отрова се заблуждават, говорейки лъжа.
Отровата им е като змейна отрова, като отрова на глуха аспида, която затиква ушите си и не слуша гласа на заклинателя, най-изкусния в заклинание. Боже, струши техните зъби в устата им, съкруши, Господи, челюстите на лъвовете, да изчезнат като вода, която се отича, кога изопнат стрелите, нека бъдат като пречупени, да изчезнат като разпуснал се охлюв, да не видят слънце като пометниче от жена. Преди котлите ви досетят планало тръне, вихър да разнесе и сурово, и обгорено. Ще се зарадва праведникът, кога види отмъщение, ще умие стъпките си в кръвта на нечестивица и ще каже човек, наистина има плод за праведника и тъй има Бог, който съди на земята. Псалом 58, началнико на хора, не погубвай, творение от Давида, когато Саул прати да пазят около къщата му, за да го убие. Избави ме от враговете ми, Боже мой, защити ме от възстаналите против мене. Избави ме от ония, които вършат беззаконие, спаси ме от кръвниците, защото ето те дебна душата ми, събират се против мен силните, без престъпление и без грех от моя страна, Господи. Без моя вина се стичат и въоръжават. Дигни се мен на помощ и погледни. Ти, Господи Боже на силите, Боже Израилев, дигни се да посетиш всички народи и не дей щади ни едного от нечестивите беззаконници. Вечер те се връщат, вият като псета и ходят около града. Ето изригват хули с езика си в устата им мечове, защото мислят си те, кой слуша. Но ти, Господи, ще се насмееш на тях, ти ще посрамиш всички народи. Силата е от тях. Но аз към тебе прибягвам, защото Бог е мой застъпник. Моят Бог, който ме милува, ще ме превари. Бог ще ми даде да гледам на моите врагове. Не ги умъртвявай, за да не забрави моят народ. Разпръсни ги със силата си и повали ги, Господи, защитниче наш. Думата от езика ми е грях в устата ми. Нека се хванат в гордостта си за клетвата и лъжата, която изговарят. Разпръсни ги с гняв. Разпръсни ги, за да ги няма. И нека познаят, че Бог владичества над Якова до краищата на земята. Нека се връщат вечер, нека вият като псети и ходят около града, нека се скитат да търсят храна и ненаситени да прекарват нощите. Аз пък ще възпявам Твоята сила и от ранни зори ще пригласим на Твоята милост, защото Ти ми беше защита и прибежище дене на моето нещастие. Сило моя, Тебе ще възпявам, защото Бог е мой застъпник, мой Бог, който ме милува. Псалом 59, началнико на хора, на свирало, Шушан Едут, творение от Давида за изучаване. Когато той воюва с Месопотамска Сирия, в Сирия Цованска, и когато Йоав, връщайки се, поразива в Солна долина 12 000 идумейци. Боже, ти ни отхвърли, ти ни съкруши и се разгневи, обърни се към нас, ти потресе земята, разбия, поправи нейните повреди, защото тя се е разклатила. Ти даде на твоя народ да изпита жестокото и ненапои с омайно вино. Подари на тия, които ти се боят знаме, за да го издигнат заради истината, за да се избавят с твоите възлюблени, спаси ме с твоите десници и чуй ме. Бог рече в светото светилище, ще възтържествувам, ще разделя Сихем и ще размеря долина Сокхот. Мое Галат, мое Манасия Ефрем с крепост, на главата ми Юда е мой скиптър, Моав е моя умивалница, върху Едом ще простра обувката си, приветствай ме, земя филистимска. Кой ще ме въведе в укрепения град, кой ще ме доведе до Едом? Не ти ли, Боже, който ни отхвърли и не излизаш вече, Боже, с нашите войски? Дай ни помощ в утеснението, защото човешката защита е суетна. С Бога ние ще проявим сила, той ще повали враговете ни. Псалом 60, началнико на хора, на струнно свирало, Псалом Давидов. Послушай, Боже, моите вопли, чуй молитвата ми. От край земя викам към Тебе стъга на сърце, възведи ме на скалата, за мен непристъпна, защото Ти си мое прибежище, Ти си крепка защита против врага. Нека живея вечно в Твоето жилище и да се почивам под послона на Твоите криле, защото Ти, Боже, чу моите обещания и ми даде за наследие уния, които се боят от Твоето име. Притури още дни към дните на царя, годините му продължи от рода в род, да пребъде той вечно пред Бога, заповеда на милостта и истината да го пазят. И аз, изпълнявайки всеки дневно моите обещания, ще възпявам Твоето име довека. Псалом 61, началнико на Идитумовия хор, Псалом Давидов. Само в Бога се успокоява душата ми, от Него е моето спасение. Само Той е моя твърдиня, мое спасение, мое прибежище, няма да се поколебае повече. До кога ще напирате върху човека? Вие ще бъдете сринати, всички вие, които наведете стена, като грухнала ограда, те не мислиха да го свалят от височината, прибягнаха до лъжа, с уста благославята със сърце кълнат. Само в Бога се успокоявай, душо мое, защото на Него ми е надеждата. Само Той е моя твърдиня, мое спасение, мое прибежище, няма да се поколебая. В Бога е моето спасение и моята слава, крепостта на силата ми, моето упование са в Бога.
Народе, не му се надявайте във всяко време, пред него изливайте сърцето си, Бог е нам прибежище. Синовете човешки са само суета, синовете велможни лъжа, турят ли се на капони, те всички заедно са по-леки от празнотата. Не се надявайте на грабителство и не дирете слава чрез кражба. Кога се увеличава богатството, не привързвайте сърце към него. Един път каза Бог, и два пъти аз чух това, че силата е в Бога. И от тебе, Господи, е милостта, защото ти ще въздадеш всеки му според делата. Псалом 62, псалом на Давида, когато беше в юдейската пустиня. Боже, ти си Бог мой, тебе търси от ранни зори. От тебе жадува душата ми, за тебе чезне плътта ми в тая земя пуста и съхнала и безводна, за да видя твоята сила и твоята слава, както те видях в светилището, защото твоята милост е по-добра от живота, устата ми ще те възхвалят. Тъй ще те благославям в живота си, в твоето име ще дигна ръцете си, като сластина и издървено масло се насища душата ми и с радостен глас те възхваляват устата ми. Кога си спомня за тебе на леглото си, размислям за тебе през нощните стражи, защото ти си моя помощ и под сянката на твоите крале ще се зарадвам. Към тебе се привързва душата ми, твоята десница ме поддържа, а ония, които търсят да погубят душата ми, ще слядат земната преизподня. Ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците. А царят ще се зарадва в Бога, ще бъде възхвален всеки, който се кълне в него, защото ще се затворят устата на ония, които говорят неправда. Псалом 63, началник на хора, псалом Давидов. Чуй Божи гласа ми, кога ти се моля. Запази живота ми от врага, който ме застрашава. Укри ме от заговора на коварните, от бунта на злодейците, които изостриха езика си, като меч изопнаха лъка си, язвителните си думи, за да стрелят с кришум върху непорочния. Те стрелят внезапно върху него и не се боят. Те си утвърдиха в зло намерение. Съветваха се да заложат приимки и думаха, кой ще ги види. Дирят неправди, правят разследване подир разследване, дори до вътрешния живот на човека и до дълбочината на сърцето. Но Бог ще ги порази със стрела, те ще бъдат внезапно пронизани, с езика си ще поразят сами себе си, всички, които ги видят, ще бягат от тях. И всички човеци ще се оплашат, ще възвестят делото Божие и ще разберат, че това е негово дело. А праведника ще се развесели и в Господа, и ще се уповава нему, и ще бъдат похвалени всички прави по сърце. Псалом 64, началник на хора, псалом Давидов за пеене. Тебе, Боже, подобава хвала на Сион, и тебе ще се даде оброк в Ерусалим. Ти чуваш молитвата, към тебе прибягва всяка плът. Беззаконните дела ме наделяха, ти ще очистиш нашите престъпления. Блажен е оня, когато си ти избрал и приближил да живее в твоите двори. Ще се наситим с благата на твоя дом, на светиния твой храм. Страшни в правосъдието, чуйни, Боже, спасителю наш, уповани на всички земни краища, но ние, що са далеч в морето, който си поставил планините с силата си и с мощ, препасан, който укротява шума на моретата, шума на вълните им и вълненията на народите, и ще се оплашат от твоите личби, живеещите по краищата на земята. Ти ще подбудиш утро и вечер тебе да хвалят. Ти посещаваш земята, утоляваш жаждата й и обилно я обогатяваш. Потокът Божий е пълен с вода, ти приготвяш храните, понеже тъй си е устроил. Напояваш браздите и уравняваш буците й, умекчаваш я с дъждовни капки, благославяш нейните израслици. Увенчаваш годината на твоята благост и твоите пътеки изпускат пластина. Изпускат върху пустинните пазбища и хълмовете си опасват с радост, ливадите се покриват с стада и долините се кичат с храни, възклицават и пеят. Псалом 65, началнико на хора, песен. Възкликни към Бога цяла земя, възпейте славата на името му, въздайте му слава и хвала. Кажете Богу, колко си страшен в делата си, поради големината на твоята сила ще ти се покорят твоите врагове. Цяла земя да ти се поклони и да ти пее, да пее в твоето име, вишни. Дойдете и вижте, децата на Бога, страшни е в делата си на синовете човешки. Той превърна морето в суша, той направи през реката да минем пешком, там се веселихме в него. Със своята мощ той владее вечно, неговите очи гледат на народите, да се не превъзнасят бунтовниците. Благословете народи, нашия Бог, и възгласете му хвала. Той запази живота на душата ни и не даде да се поклати ногата ни. Ти ни изпита, Боже, претопи ни, както се сребро претапя. Ти ни вкара в приимка, тури оковена чрез лата ни. Постави човек над главата ни, влязохме в огън и вода, и ти ни изведе на свобода. Ще вляза в твой дом с всесъжение, ще ти въздам моите оброци, които са изговорили устата ми и изрекал езикът ми в моята скръб. Тлъсти всесъжение ще ти възнеса, скадени от овнешка тлъстина, жертва ще принеса волови и козли.
Дойдете, послушайте всички, които се боите от Бога, и аз ще ви разкажа какво стори той за душата ми. Виках към него с устата си и го превъзнесох с езика си. Да бях видял беззаконие в сърцето си, Господ не би ме послушал. Но Бог послуша, чу гласа на молбата ми. Благословен Бог, който не отхвърли молитвите ми и не отвърна от мене милостта си. Псалом 66, началнико на хора, на струнни свирала, псалом, песен. Боже, бъди милостив към нас и ни благослови. Осветли ни с лицето си, за да познаят на земята Твоя път, у всички народи Твоето спасение. Да те възхвалят народите, Боже, да те възхвалят всички народи, да се веселят и да се радват племената, защото Ти съдиш народите справедливо и на земята управляваш племената. Да те възхвалят народите, Боже, да те възхвалят всички народи. Земята даде своя плод, да ни благослови Бог, нашият Бог, да ни благослови Бог и да се обуят от Него всички земни краища. Псалом 67, началнико на хора, псалом Давидов, песен. Да се дигне Бог и да се разпръснат враговете му и да бягат от лицето му, които го мразят. Разнеси се, както се дим разнася, както се топи восък от огън, тъй и нечестивците да загинат от лицето Божие, а праведниците да се развеселят, да се зарадват пред Бога и да възтържествуват в радост. Пейте нашему Богу, пейте на Негово име, превъзнасяйте оногова, който шества по небесата, името му е Господ, и радвайте се пред лицето му. Баща на сираци и съдия на вдовици е Бог, святото си жилище. Бог въвежда в дом самотните, освобождава от окови затворниците, а непокорните остават в знойна пустиня. Боже, когато ти излизаше пред Твоя народ, когато шестваше през пустинята, земята се тресеше, дори небесата се топяха от лицето Божие, и Той е Синай от лицето на Бога, на Бога Израилев. Изобилен дъжд проливаше ти, Боже, върху Твоето наследие, и когато Той изнемогваше от труд, ти го подкрепеше. Твоят народ обитаваше там, по Твоята благост, Боже, ти приготвяше потребното за бедния. Господ ще даде слово, вестителките са голямо множество. Царе на воинства бягат, а която седи вкъщи, дели плячката. След като се разположихте в дяловете си, станахте като гълъбица, чието криле са покрити със сребро, а перата с чисто злато. Когато всемогъщият разпръсна царете в тая земя, тя се белна като снега на Селмон. Планино Божие, планино Васанска, планино висока, планино Васанска, защо вие, високи планини, гледате завистливо на планината, на която Бог благоволи да обитава и Господ ще обитава вечно? Божиите колесници са безброй, хиляди, посред тях е Господ на Синай светилището. Ти възлезе на височината, плени плен, прие дарове за човеците, тъй че и от непокорните да могат обитава у Господа Бога. Благословен да бъде Господ всеки ден. Бог ни възлага бремено, Той ни спасява. Бог за нас е Бог на спасение. Във властта на Господа Вседържителя е вратата на смъртта. Но Бог ще струши главата на враговете си. Косматото теме на закоравелия своите беззакония. Господ рече, от Васан ще ги върна, ще ги изведа из морската дълбина, за да потопиш ти ногата си и твоите псета езика си в кръвта на враговете. Видяхме Твоето шествие, Боже, шествието на моя Бог, на моя цар, светинята. Отпред вървяха певци, отзад свирачи на свирала, посредата девици с тимпани. Събранията благославяйте Бога Господа, вие, които сте от Израилево семе. Там беше Вениамин малкият, техен княз, князете Юдини, техни владетели, князете Заволонови, князете Нефталимови. Твоят Бог ти е предназначил сила, Боже, утвърди той, що си сторил за нас. Заради Твоя храм в Ерусалим, царете ти ще принесат дарове. Укрути звяра в тръстиката, волското стадо, сред телците на народите, които се хвалят с литъци сребро, разпилей народите, които желаят войни. Ще дойдат велможи от Египет, Етиопия ще простере ръце към Бога. Земни царства, пейте Богу, възпявайте Господа, който от века шества по небесата на небесата, ето Той издава гласа си, силния си глас. Въздайте слава Господу, Неговото величие над Израиля и Неговото могъщество на облаците. Страшен си ти, Боже, в Твоето светилище, Бог Израилев, Той дава сила и крепост на Своя народ. Благословен Бог! Псалом 68, началнико на хора, на свирало Шошаним, псалом Давидов. Спаси ме, Боже, защото водите стигнаха до душата ми. Затънах в дълбоко блато и няма нищо да застана. Влязох в дълбочината на водите и бързото им течение ме отвлича. Изнемощях от вопли, засъхна гърлото ми, измъчиха си очите ми да чакам Бога мой.
Ония, които ме мразят без вина, са повече от космите на главата ми. Враговете ми, които ме преследват несправедливо, се усилиха. Каквото не съм отнемал, него трябва да дам. Боже, ти знаеш моето безумие и греховете ми не са скрити от тебе. Да се не посрамят поради мене всички ония, които се надяват на тебе, Господи Боже на силните. Да се не посрамят поради мене ония, които те търсят, Боже Израилев. Защото заради тебе понасям хули и с безчестие покриват лицето ми. Чужд станах за братята си и странен за синовете на майка ми, защото ревността за твоя дом ме яде, и хулите на уния, които те хулят, падат върху мене. И плача като посте с душата си, и затова ме хулят, и обличам вместо дреха вретище, и им ставам за приказ. За мене приказват седящите при портите, и за мене пеят песни винопийците. Аз пък се обръщам към тебе, Господи, с молитвата си, във време благоприятно, Боже, по голямата си благост, чуй ме в истината на твоето спасение. Извади ме истинята, за да не затъна, да се избавя от ония, които ме мразят и от дълбоките води, да ме не завлече водното течение, да ме не погълне бездната, да не затвори над мене пропаста своите уста. Чуй ме, Господи, защото е блага твоята милост. По многото твои щедрости милостно погледни на мене. Не скривай лицето си от твоя раб, защото скърбя. Скоро ме чуй, приближи се до душата ми, избави я заради моите врагове, ме спаси. Ти знаеш моя позор, моя срам и моето посрамяване. Всичките ми врагове са пред тебе. Позорът се круши сърцето ми и аз изнемощях. Очаквах състрадание, но го няма. Утешители, ала не намирам. И дадоха ми за храна жлъчка и в жаждата ми с оцет ме напоиха. Нека тяхната трапеза им бъде мрежа и мирната им гощавка примка. Да им се помрачат очите, та да не виждат, и разслаби завинаги чреслата им. Излей върху тях яростта си и пламъка на твоя гняв да ги обхване, жилището им да запустее и в шатрите им да няма кой да живее, защото оногова, когато ти порази, те още преследват и страданията на ранените от тебе умножават. Притури беззаконие върху беззаконието им и да не влязат те в твоята правда, да бъдат заличени из книгата на живите и с праведниците да не бъдат записани. Аз пък съм беден и страдам. Твоята помощ, Боже, да ме въздигне. Ще славя името на моя Бог в песни, ще го превъзнасям славословие, и това ще бъде по-угодно Господу, отколкото вол или телец с рогове и скопита. Ще видят това страдащите и ще се зарадват, и ще ви оживее сърцето на вас, които търсите Бога, защото Господ слуша бедните и не пренебрегва своите затворници. Да го възхвалят небеса и земя, морета и всичко, що се движи в тях, защото Бог ще спаси Сион, ще съгради юдините градове, и там ще се заселят и ще го наследят. Потомството на рабите му ще се закрепи в него, и всички, които обичат неговото име, ще се заселят в него. Псалом 69, началник на хора, Псалом Давидов, за спомен. Побързай, Боже, да ми избавиш, побързай, Господи, да ми помогнеш. Стид и срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех уния, които ми желаят зло. Да бъдат обърнати назад, задето ме хулиха уния, които ми казваха: «О, добре, добре, нека се зарадват и развеселят за тебе всички, които те търсят и които обичат твоето спасение, непрестанно да казват Великия Бог. Аз пък съм беден и сиромах, Боже, побързай към мене, ти си помощ моя и избавител мой, Господи, не се забави». Псалом 70. На тебе, Господи, си уповавам, да се не посрамя довека. Избави ме по твоята правда и ме освободи. Наклони ухото си към мен и ме спаси. Бъди ми крепко прибежище, дето всякога бих могъл да се скрия. Ти си наредил да ме спасиш, защото моя твърдиня и моя крепост си ти. Боже мой, избави ме от ръцете на нечестивия, от ръцете на беззаконника и потисника, защото ти си моя надежда, Господи, Боже мой, упование от младините ми. На тебе съм се крепил от рождение. Ти си ми извел из майчината ми отрова. Моята хвала към тебе няма да престане. За мнозина бях като че ли чудо, но ти си и моята твърда надежда, да се изпълнят устата ми с хвала, та да възпявам твоята слава, да възпявам всеки ден твоето великолепие. Не ме отхвърляй на старост, кога почне да чезне силата ми, не ме оставяй, защото враговете ми говорят против мене, които дебнат душата ми, се съветват помежду си, думайки: оставил го Бог, гонете го и го хванете, защото няма кой да го избави. Боже, не се удалечавай от мене, Боже мой, побързай ми на помощ, да се посрамят и да изчезнат, които враждуват против душата ми, да се покрият със срам и безчестие, които ми желаят зло.
аз пък винаги ще се уповавам на Тебе и ще Те хваля все повече и повече. Устата ми ще разгласят Твоята правда, всеки ден Твоите благодеяния, защото им не зная броя. Ще вникна в делата на Господа Бога, ще спомня Твоята правда, само Твоята. Боже, Ти си ме поучавал от младините ми и досега разгласам Твоите чудеса и до старост, и до седини. Не ме оставя, Боже, докле не възвесе Твоята сила на сегашния род и на всички идещи Твоята мощ. Твоята правда, Боже, е до вишни небеса. Ти си извършил велики дела, Боже, кой е Тебе подобен? Ти си напрашал върху мене много и люти беди, но и пак Ти си ме оживявал и пак си ме извеждал от земните бездни. Ти си ме издигал и си ме утешавал и от земните бездни си ме извеждал. И аз ще славя на псалтир Тебе, Твоята истина, Боже мой, ще Те възпявам на гусла, светил Израилев. Радват се устата ми, кога Ти пея, и душата ми, която си Ти избавил. И езикът ми всеки ден ще разглася Твоята правда, защото постидени и посрамени са уния, които ми желаят зло. Псалом 71 за Соломона, Псалом Давидов. Боже, дай на царя Твоето правосъдие и на царевия син Твоята правда, за да съди праведно Твоите люди и Твоите бедни в съда, планините да донесат мир на людите и хълмовете правда, да съди бедните от народа, да спаси синовете на сиромаха и да сломи потисника, и ще се боят от Тебе, докле пребъдва слънце и месечина от рода в род. Той ще слезе като дъжд върху покосена ливада, като капки оросяващи земята, в негови дни ще процъфти праведникът, и ще има изобилен мир, докле месечина трае. Той ще владее от море до море и от реката до краищата на земята. Пред него ще паднат жителите на пустините и враговете му прах ще лижат. Царете на Тарсис и островите данък ще му поднесат. Царете на Арабия и Сава дарове ще му принесат. И ще му се поклонят всички царе, ще му служат всички народи, защото той ще избави бедния, стенещия и угнетения, който няма помощник. Ще бъде милосърден към бедни и сиромах и ще спаси душите на бедните. От коварство и насилие ще избави душите им и скъпоценна ще бъде тяхната кръв пред очите му. И той ще живее и ще му дават арабийско злато и ще се молят за него непрестанно, всеки ден ще го благославят. Ще има изобилие на жито по земята, навръх планината, плодовете му ще се вълнуват като гора Ливанска и в градовете людите ще се размножат като трева по земята. Неговото име ще бъде благословено до века. Докле слънце трае, ще се предава името му, и в него ще бъдат благословени всички земни племена, всички народи ще го облажават. Благословен Господ Бог, Бог Израилев, който едничък прави чудеса. Благословено името на славата му до века, и цяла земя да се изпълни с неговата слава. Амин и амин. Свършиха се молитвите на Давида, Есеевия син. Псалом 72, Псалом Асафов. Колко е благ Господ към Израиля, към чистите по сърце, пък аз без малко се не разклатиха нозете ми, без малко се не подхлъзнаха стъпките ми, аз пък завидях на безумните, гледайки добруването на нечестивите, защото за тях няма страдания до смъртта им, и силите им са крепки, за човешки труд ги няма, и на удари с другите люди не се излагат, затова гордост ги обвила като огърлие, и дързост ги облича като накид. Изпътнали са очите им от пластина, бликат помислите в сърцето, на всички се присмиват, злобно разнасят клевети, говорят надменно, дигат уста към небесата и езикът им обикаля по земята. Затова и народът му натам се обръща, пият вода в пълна чаша и казват, как ще узнае Бог и може ли да знае Всевишният? И ето, тия нечестивци добруват на този свят, трупат богатство. И казах си, та не напразно ли аз очиствах сърцето си, умивах невинно с ръцете си и се подлагах на рани всеки ден и на изобичаване всяка сутрин? Но ако кажех, ще разсъждавам тъй, то аз щях да бъда виновен пред труда на твоите синове. И мислех си как да разбера това, но то беше мъчно в моите очи, докле не влязох в Божието светилище и не разумях техния край. Тъй на плъзгави пътища си ги турил ти и ги сваляш в пропаст. Как неочаквано дойдоха те до разорение, изчезнаха, загинаха от ужаси. Както сън изчезва след събуждане, тъй и ти, Господи, като ги събудиш, ще унищожиш техните блянове. Когато кипеше сърцето ми и се тързаеше вътрешността ми, аз бях невежа и не разбирах, като добиче бях пред тебе. Но аз съм винаги с тебе.
Ти ми държиш за десницата, ти ме ръководиш с твоя съвет и после ще ме приемеш в слава. Кого имам на небето? А с тебе ли съм на земята, нищо не искам. Изнемогва плътта и сърцето ми, Бог е твърдиня на сърцето ми и мой дял вовеки. Защото ето ония, които се удалечават от тебе, загиват. Ти изтребяш всеки го, който отстъпва от тебе. А мен е добре да се приближавам към Бога. На Господа Бога възложих упованието си, за да разгласям всички твои дела при портите на дъщерята Сионова. Псалом 73, учение Асафово. Защо Боже си ни отхвърлил завинаги? Защо гневът ти се е разпалил против овците на твоето пастбище? Спомни си, твой народ, който ти от старо време си придобил и изкупил за дял на твоето притежание. Спомни си тая Сион планина, на която са се заселили. Повдигни стъпките си към вековните развалини. Врагът разруши всичко в светилището. Рикът твоите врагове сред събранията ти, поставили са своите знакове вместо нашите знамена, изглеждаха като някой, който дига брадва върху сплетените на дърво клони. И сега всички резби в него изведнъж разрушиха стопори и секири, предадоха на огън твоето светилище, съвсем оскверниха жилището на твоето име. Рекоха в сърцето си, да ги разорим съвсем и изпогориха всички места на Божиите събрания по земята. Нашите знакове не виждаме, няма вече пророки, няма с нас никой, който да знае, до кога ще трае това. До кога, Господи, ще ни кори врагът? Противникът вечно ни ще хули твоето име. Защо отдръпваш ръката си и десницата си? Порази ги отсред недрата си. Боже, царю мой от века, който извършваш спасение сред земята, със силата си ти раздвои морето, във водата струши главите на змеевете, ти струши главата на левиатана, даде го за храна на людите, етиопски, в пустинята. Ти пресече извори и потоци, ти пресуши бойни реки. Твой е денят и твоя нощта. Ти си приготвил светилата и слънцето. Ти си установил всички предели на земята, лято и зима, ти си наредил. Спомни си проче. Врагът кори Господа и люде безумни хулят твоето име. Не предавай на зверове душата на твоята горголица, не забравяй завинаги събранията на твоите бедни. Милостно погледни на своя завет, защото всички мрачни места по земята се изпълниха с насилнишки жилища. Да се не върне посрамен, потиснатият, сиромах и беден, да възхвалят твоето име. Стани, Боже, защити делото си, спомни всекидневната хула към тебе от безумния. Не забравяй вика на твоите врагове, шумът на тия, които въстават против тебе, непрестанно се повдига. Псалом 74, началнико на хора, не погубвай. Псалом Асафов, песен. Славим те, Боже, славим, защото е близко твоето име, това разгласи твоите чудеса. Кога избера време, аз ще извърша съд по правда. Тресе се земята и всички, които живеят на нея, аз ще заекча стълбовете й. Казвам на уния, които безумстват, не безумствайте, и на нечестивците не дигайте рок. Не подигайте високо вашия рок, не говорете против Бога твърдоглаво, защото въздигането не иде нито от изток, нито от запад, нито от пустинята, но Бог е съдия, едно го унижава, други го въздига, защото чашата е в ръката на Господа, виното, пълна смес кипи в нея, и той налива от нея. Дори нейното дрожди се изцежда и пият всички нечестивци по земята. Аз пък вечно ще разгласим, ще възпявам името на Бога Яковов. Ще сломя всички рогове на нечестивците и роговете на праведника ще се възвисят. Псалом 75. Началнико на хора на струнни свирала, псалом Асафов песен. Знаене в Юдея Бог, велико е неговото име у Израиля. Салим беше неговото жилище и неговото пребиваване в Сион. Там струши той лъкови стрели, щит и меч и война. Ти си славен, по-мощен от грабителските планини. Силните по сърце станаха плячка, заспаха своя сън, и ни един от силните мъже не намери ръцете си. От твоята заплаха, Боже Яковов, задряма и колесница, и кон. Ти си страшен, и кой ще устои пред лицето ти във време на твоя гняв? Ти възвести от небесата съд, земята се оплаши и утихна. Когато Бог стана да съди, за да спаси всички огнетени по земята, и човешкият гняв ще се обърне тебе за слава, остатък от гнева ти ще окрутиш. Въздавайте оброци на Господа, вашият Бог, и ги изпълнявайте. Всички, които са около него, да принесат дарове на страшния. Той укротява духа на князете, той е страшен за земните царе.
Псалом 76. Началнику на хора Иди Тумов. Псалом Асафов. Гласът ми е към Бога и ще викам. Гласът ми е към Бога и Той ще ме чуе. В деня на скръпта си търся Господа. Ръката ми нощ ме простряна и се не уморява. Душата ми се отказва от утеха. Спомням си за Бога и треперя. Помисля ми, духът ми изнемогва. Ти ми не даваш да затворя очи. Потресен съм и не мога да говоря. Размислям за стародавни дни, за годините на минали векове. Припомням си моите песни нощем, беседвам със сърцето си и духът ми изпитва. Нима Господ завинаги отхвърлил и не ще има вече благоволение? Нима завинаги е престанала неговата милост и неговото слово се е пресекло от род в род? Нима Бог е забравил да милува? Нима в гнева си той е затворил своите щедрости? И си казах, ето моята тъга, десницата на Всевишния се е изменила. Ще си спомням за делата на Господа, ще си спомням за твоите древни чудеса, ще вниквам във всички твои дела и ще размислям за твоите велики деяния. Боже, твоят път е свят. Кой Бог е тъй велик, както Бог наш? Ти си Бог, който прави чудеса, ти яви своята мощ посред народите, ти избави смишчата си, твоя народ, синовете на Якова и на Йосифа. Видяха те, Боже, водите, видяха те водите и се оплашиха, и бездните затрепериха. Облаците изливаха вода, черните облаци издаваха гръм, и твоите стрели летяха. Гласът на твой гръм се носеше в небесния кръг, светкавици осветяваха вселената, земята трепереше и се тресеше. Твой път в морето, твоите пътеки в големите води, и твоите следи са незнайни. Ти води като стадо твой народ, чрез ръката на Моисея и Аарона. Псалом 77. Учение Асафово. Слушай, народе мой, закона ми, наклонете ухо към думите на устата ми. Ще отворя устата си с притчи и ще изговоря гатанки от старо време. Каквото сме чули и узнали и каквото са ни разказвали отците ни, няма да скрием от техните деца, като разгласиме на идещия род славата на Господа, силата му и чудесата му, които той стори. Той нареди наредби у Якова и положи закон у Израиля, който заповяда на бащите ни да разказват на децата си, за да знае идещият род, децата, които ще се родят, те и те в свое време да разказват на своите деца. Да възлагат надеждата си на Бога, да не забравят делата Божии, да пазят Неговите заповеди и да не бъдат като бащите, род упорит и бунтовен, непостоянен по сърце и неверен Богу по дух. Синовете Ефремови, въоръжени, стрелещи с лъкове, се обърнаха назад в деня на битката. Те не спазиха завета на Бога и се отрекоха да ходят по Неговия закон. Забравиха Неговите дела и чудеса, които им беше явил. Той пред очите на техните бащи стори чудеса в египетската земя, в поле Цоан, раздели морето и ги преведе през него и постави водите като стена. Денем ги води с облак, а цяла нощ с огнена светлина. Разсече камък в пустините и ги напои като из голяма бездна, и скала изведе потоци и води потекоха като реки. Но те продължаваха да грешат пред него и да дразнят Всевишния в пустинята. Изкушаваха Бога в сърцето си, искайки храна по угодата си. Говориха против Бога и казаха, може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Ето, той удари в камък и рукнаха води, потекоха ручии. Може ли той да даде и хляб? Може ли да приготви месо за своя народ? Господ чу и пламна от гняв и огън се разгоря против Якова и гняв се повдигна против Израиля, задето не вярваха в Бога и се не уповаваха на спасение от Него. Той заповяда на облаците отгоре и отвори вратите на небето, да ги удъжди с мана за храна и им даде хляб небесен. Хляб ангелски яде човек. Той им прати храна до насита. Подигна на небето източния вятър и със силата си докара южния и ги удъжди с месо като с прах и с птици пернати като с пясък морски. Нахвърли ги посред техния стан около техните жилища и те ядоха и се преситиха и това, що желаеха, им даде. Ала не бе минал още прищявката им, храната им бе още в устата им и гняв Божий дойде върху тях, уби техните тлъсти и повали Израилевите момци. При все това те продължаваха да грешат и не вярваха в чудесата му. И той погуби дните им в суета и годините им в смутове. Когато ги убиваше, те го търсиха и се обръщаха, и от ранни зори прибегваха към Бога, и си спомняха, че Бог е тяхно прибежище, и Всевишният е техен избавител. И с устата си го ластяха, и с езика си лъжиха пред него. Но сърцето им беше неправо пред него, и те не бяха верни на завета му. Но той, милостивият, прощаваше греха и ги не изтребваше, много пъти отклоняваше своя гняв и не възбуждаше всичката си ярост.
Той помнеше, че те са плът, дихание, което отива и се не връща. Колко пъти бяха го дразнили в пустинята и бяха го разгневявали в необитаемата страна, и пак изкушаваха Бога и оскърбяваха светия Израилев. Не помниха неговата ръка, деня, когато той ги избави от потисничество, когато извърши в Египет своите личби и на поле Цоан своите чудеса, и превърне реките им и потоците им и кръв, за да не могат да пият. Напрати на тях насекоми, да ги жилят и жаби да ги погубват, земните им сидби предаде на гасеници и труда им на скакалци, лозата им обезград и смоковниците им със слана, добитъка им порази с градушки и стадата им с грамотевици, напрати върху тях пламъка на своя гняв и негодование, и ярост и нещастие напрати зли ангели, уравняваше пътеката на своя гняв, не вардеше душите им от смърт и добитъка им предаде на мор, порази всичко първородно в Египет, на чатъците от силите в хамовите шатри, и поведе своя народ като овци, и ги води като стадо през пустинята, води ги безопасно, и те не се бояха, а враговете им море покри, и ги доведе своята света област на тая планина, която десницата му бе придобила. Прогони отпред лицето им народите, а земята им раздели за тяхно наследие, и засели Израилевите колена в шатрите им. Но те още изкушаваха и огорчаваха Бога Всевишни, и не спазваха наредбите му, отстъпваха и изменяха, като бащите си, връщаха се назад като неверен лък, огорчаваха го със своите оброчища и със своите изтокани, възбуждаха ревнуването му. Бог чу и пламна от гняв и силно възнегодува против Израиля. Отритна жилището в Силом, скинията, в която обитаваше той между човеците, и предаде на плен своята сила и своята слава в ръцете на врага. Предаде на меч своя народ и презря своето наследие. Момците му огън поглъщаше, и на девиците му не пееха брачни песни, свещениците му падаха от меч, и вдовиците му не плачеха. Но Господ се вдигна, като че събуден от сън, като изполин от вино победен и порази враговете му в тила, предаде ги на вечен срам, и отхвърли Йосифовата шатра, и не избра коляното Ефремово, а избра коляното Юдино, Сион планина, която възлюби. И уреди като небето своето светилище, и като земята го утвърди навеки, и избра своя раб Давида, взе го от овчите и сред дойниците го доведе, да пасе неговия народ, Якова и неговото наследие, Израиля. И той ги пасе с чисто сърце и ги води с мъдра ръка. Псалом 78, Псалом Асафов. Боже, езичници дойдоха в Твоето наследие, оскверниха светия Твой храм, Йерусалим обърнаха на развалини. Труповете на Твоите раби предадоха за храна на птиците небесни, телата на Твоите свети и на земните зверове. Проляха кръвта им като вода около Йерусалим, и нямаше кой да ги погребе. Станахме за присмех на съседите си, срам и поругание за околните си. До кога, Господи, ще се гневиш непрестанно, до кога ще пламти Твоята ревност като огън? Излей гнева си върху народите, които те не познават, и върху царствата, които не призовават Твоето име, защото те изпоядоха Якова и жилището му опустошиха. Не ни спомняй греховете на нашите деди, скоро ще ни изпреваря Твоите щедрости, защото сме много изтощени. Помогни ни, Боже, Спасителю наш, заради славата на името си, избави ни и прости ни греховете наши заради Твоето име, защото езичниците да казват, де е техният Бог? Дано пред очите ни стане известно между езичниците отмъщението за пролятата кръв на Твоите раби. Да дойде пред Твоето лице стенанието на затворника, със силата на Твоята мишца запази обречените на смърт. Седмократно върни в пазвата на нашите съседи хулите, с които хулиха Тебе, Господи. А ние, Твой народ и овци на Твоето пастбище, вечно ще Те славим и от рода в род ще разгласяме Тебе. Хвала. Псалом 79, началнико на хора, на свирало Шошаним Едут, Псалом Асафов. Пастиро Израилев, послушай. Ти, който водиш като стадо Йосифа, който седиш на херовимите, яви се. Пред Ефрема, Вениамина и Манасия издигни силата си и дойди да ни спасиш. Боже, възстанови ни, да светне лицето ти и ще се спасим. Господи Боже на силите, до кога ще бъдеш гневен към молитвите на Твоя народ? Ти ги нахрани с хляб, намокрен с сълзи, и ги напои с изобилни сълзи.
Направил си ни предмет на противоречие между нашите съседи и нашите врагове се гаврят с нас. Боже на силите, възстанови ни, да светне лицето ти и ще се спасим. Ти пренесе от Египет лозата, изгони народите и я посади, очисти за нея място, закрепи корените й, и тя изпълни земята. Планините се покриха със сянката и клоните й са като кедри Божии. Тя пусна клони до морето и младочки до реката. Защо осрути нейната ограда, тая късат всички минаващи по пътя? Горският глиган я подрива и полският звяр обгризва. Боже на силите, обърни се, милостно погледни от небето и виж и посети това лозе. Опази той, що е насадила твоята десница и младочките, които ти укрепи за себе си. То е с огън обгорено, изпосечено, от заплахата на твоето лице ще погинат. Да бъде ръката ти върху мъжа на твоята десница, върху човешкия син, когато си укрепил за себе си, и ние няма да отстъпим от тебе. Оживи ни, и ние ще призоваваме твоето име. Господи Боже на силите, възстанови ни, да светне лицето ти и ще се спасим. Псалом 80, началнико на хора, на гетско свирало, псалом Асафов. Радостно пейте на Бога, нашата твърдиня, възклицавайте към Бога Яковов. Вземете псалом, дайте тимпан, сладкогласна гусла с псалтир. Тръбете с тръба в новомесечие, в определеното време, деня на нашия празник, защото това е закон за Израиля. Наредби от Бога Яковов. Той установи това като свидетелство за Йосифа, когато той излезе из египетската земя, дето чу звуци от език, който той не знаеше. Аз снех товар от раменете му и освободих ръцете му от кошниците. В утеснението си ти ме повика, и аз те избавих, и сред гърма те чух, при водите на Мерива те изпитах. Слушай, народе мой, и аз ще ти свидетелствам. О, да беше ме послушал, Израилю, да нямаш друг бог и да не се покланеш на другоземен бог. Аз съм Господ Бог твой, който ти изведе из египетската земя. Отвори устата си, и аз ще ги изпълня. Но моят народ не слушаше гласа ми, и Израил ми се не покоряваше, затова аз ги оставих на техните упорити сърца. Нека ходят по своите помисли. О, да беше ме слушал моят народ, и Израил да ходеше в моите пътища, щях веднага да смиря техните врагове и да обърна ръката си против техните потисници. Уния, които мразят Господа, щяха да им се подмилкват, а тяхното добруване би се продължило завинаги. Щях да ги храня с тлъста пшеница и щях да ги насищам с мед от скала. Псалом 81, псалом Асафов. Бог застана в събранието на боговете, сред боговете произнесе съд. До кога ще съдите несправедливо и ще показвате пристрастие към нечестивците? Давайте правосъдие на сиромах и на сирак, бъдете справедливи към потиснат и беден. Отървайте сиромах и бедния, изтръгвайте го из ръката на нечестивците. Не знаят, не разбират, стама ходят, всички земни основи се клатят. Аз рекох, вие сте богове, вие сте всички синове на Всевишния, но вие ще умрете като човеци и ще паднете като всички князе. Дигни се, Боже, съди земята, защото ти ще наследиш всички народи. Псалом 82, песен Псалом Асафов. Боже, не премълчавай, не бъди безмълвен, не оставай в покой, Боже, защото ето твоите врагове шумят, и уния, които те мразят, са дигнани глава, против твоя народ съставиха коварен заговор и се съветват против уния, които ти пазиш. Казаха, да идем и да ги изтребим измежду народите, та да се не споменува вече име Израил. Сговориха с единодушно, сключиха против тебе съюз, селищата Едомови и Измаилтяни, Йоав и Агаряни, Гевал, Амон, Амалик и Филистимци са жителите Тирски, присъедини се към тях и Асур, те станаха мишца за синовете Лотови. Стори им същото, каквото на мадиамците, каквото на Сисара, каквото на Явина при поток Кисон, кога бидоха изтребени в Айндор и станаха тор за земята. Постъпи с тях, с техните князе, както с Орива и Зива, и с всички техни вождове, както с Зевея и Салмана, които казаха, да си вземем за владение Божиите селища. Боже мой, нека бъдат те като прагва вихрушка, като слама пред вятър, както огън изгаря гора и както пламък опалва планини. Тъй и ти ги погни с твоята буря и с твоята вихрушка ги докаре смущение
изпълни лицата им с безчестие, та да потърсят Твоето име, Господи, да се посрамят и да се смутят навеки, да се посрамят и загинат. И да познаят, че Ти, който едничък имаш име Господ, си Всевишни на цялата земя. Псалом 83, началник на хора на гетско свирало, от Кореевите синове псалом. Колко са мили Твоите жилища, Господи, на силите, копнее душата ми и чезне за Господните двори. Сърцето ми и плътта ми с възторг се стремят към живия Бог. И птичка си намира жилище и лястовица гнездо, дето да положи пилците си при Твоите олтари, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. Блажени, които живеят в дома Ти, те непрестанно ще Те хвалят. Блажен човек, чиято сила е в Тебе и чието пътеки в сърцето са насочени към Тебе. Като преминават долината на плача, те намират извор в нея и дъжд я покрива с благословие. Минават от сила в сила, явяват се пред Бога на Сион. Господи Боже на силите, чуй молитвата ми, послушай, Боже Яковов. Боже наш защитнице, надникни и милостно погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите двори е по-добър от хиляда дни. Желая по-добре да бъда при прага на Божия дом, отколкото да живее в шатрите на нечестието, защото Господ Бог е слънце и щит. Господ дава благодат и слава, Той не лишава от блага ония, които ходят непорочно. Господи на силите, блажен он е човек, който се уповава на Тебе. Псалом 84, началнико на хора от Кореевите синове псалом. Господи, Ти се смили към Твоята земя, възвърна от плен Якова. Ти прости беззаконията на Твоя народ, заглади всичките му грехове, дигна всичката си ярост, отклони лютостта от гнева си. Възстанови ни, Боже, на нашето спасение и прекрати Твоето негодование против нас. Нима вечно ще се гневиш на нас, ще простреш гнева си от род в рода. Няма ли пак да ни оживиш, да Твоят народ да се зарадва за Тебе? Яви ни Твоята милост, Господи, и ни дари Твоето спасение. Да послушам какво ще каже Господ Бог. Той ще изрече мир на Своя народ и на Своите избрани, но те да не паднат изново в безразсъдност. Тъй Неговото спасение е близо до ония, които Му се боят, за да обитава слава в нашата земя. Милост и истина ще се срещнат, правда и мир ще се целунат. Истината ще изникне из земята и правдата ще надникне от небесата, и Господ ще даде добро, и нашата земя ще даде своя плод. Правдата ще тръгне пред Него и ще тури на път стъпките си. Псалом 85, молитва Давидова. Наклони, Господи, ухото си и чуй молитвата ми, защото съм беден и сирома. Запази и душата ми, защото благоговея пред Тебе. Боже мой, спаси Твоя раб, който се уповава на Тебе. Помилуй ме, Господи, защото към Тебе викам всеки ден. Развесели душата на Твоя раб, защото към Тебе, Господи, възнасям душата си. Защото Ти, Господи, си благ и милосърден и много милостив към всички, които Те призовават. Чуй, Господи, моята молитва и послушай гласа на молбата ми. Дели на скръпта си викам към Тебе, защото Ти ще ме чуеш. Между боговете няма като Тебе, Господи, и няма дела като Твоите. Всички сътворени от Тебе народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, Господи, и ще прославят Твоето име, защото Ти си велик и вършиш чудеса. Ти, Боже, едничък Ти. Насочи ме, Господи, в Твоя път, и аз ще ходя в Твоята истина. Утвърди сърцето ми в страха на Твоето име. Ще Те възхвалям, Господи Боже мой, от всичкото си сърце и вечно ще славя Твоето име, защото Твоята милост към мене е голяма. Ти избави душата ми от преизводния ад. Боже, горделивите възстанаха против мене, избирщено от размирници търси душата ми, те нямат Тебе пред себе си. Но Ти, Господи Боже, който си щедър и добросърдечен, дълготърпелив, много милостив и истинен, милостно погледни към мене и ме помилуй. Дай на раба си Твоята сила и спаси сина на Твоята рабиня. Покажи ми личби за добро, та да видят уния, които ме мразят, и да се засрамят, защото Ти, Господи, ми помогна и ме утеши. Псалом 86, от Кореевите синове, псалом, песен. Основите му са на святи планини. Господ обича портите сионски повече от всички селища на Якова. Граде Божи, славни работи се разгласят за Тебе. Ще напомня на уния, които не знаят, за Раав и Вавилон,
Ето филистимци, тия с Етиопия ще кажат, еди, кой си се там роди? А за Сион ще кажат, той и тоя мъж се роди в него и сам Всевишний го укрепи. Кога се преброяват народите, Господ ще напише, еди, кой си там се роди? И които пеят, и които свирят, повтарят, всичките ми извори са в тебе. Псалом 87, песен, псалом от Кореевите синове, началнику на хора на Махалат за пеене, учение на Емана Езрахита. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе, да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастия и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с уния, които слизат в гроб, станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които ти вече си не спомнеш и които са отблъснати от твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, мрак, в бездна, натегна върху ми твоята ярост и с всичките си вълни ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях, затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към тебе, Господи, протягах ръце към тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо? Нима мъртвите ще станат и ще те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана твоята милост и твоята истина, в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят твоите чудеса и в земята на забравата твоята правда? Но аз викам към тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми те изпреваря. Защо, Господи, отблъсваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младени се топя, нося твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе твоята ярост, твоите заплахи ме сломиха, всеки ден ме окръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Псалом 88, учение на Етама Езрахита. Милостите твои, Господи, вечно ще възпявам, от род в рода ще разгласям с уста твоята истина. Защото, казвам, навеки е основана милостта на небесата, ти утвърди твоята истина, когато каза: аз поставих завет с моя избранник, клех се на моя раб Давида. Ще утвърдя навеки твоето семе, от рода в род ще уредя твоя престол. И небесата ще прославят, Господи, твоите чудни дела и твоята истина в събранията на светиите, защото кой на небесата ще се сравни с Господа? Кой между синовете Божии ще се уподоби на Господа? Страшен е Бог във Великия събор на светиите, страшен е Той за всички, които го окръжават. Господи Боже на силите, кой е тъй силен като Тебе, Господи? И Твоята истина е около Тебе. Ти владееш над яростното море, кога се повдигнат вълните му, Ти ги укротяваш. Ти повали Раава като поразен с Твоята крепка мишца, разпръсна враговете си. Твои са небесата и Твоя земята, вселената и онова, що е пълни, Ти си основал. Север и юг ти си създал, Тавор и Ермон за твоето име се радват. Крепка е твоята мишца, силна ръката ти, висока десницата ти. Правосъдие и правда са основа на твоя престол, милост и истина вървят пред твоето лице. Блажен народът, който познава тръбния зов, те ходят светлината на лицето ти, Господи. За твоето име се радват цял ден и с твоята правда се възвишават, защото ти си украса на силите им и с твоето благоволение се издига нашия трон. От Господа е нашият щит и от светия Израилев нашия цар. Някога ти бе говорил на твоя светия във видение и бе казал: аз дадох помощ на юначния, издигнах избранника измежду народа. Намерих моя раб Давида, с светия си Еле го помазах. Ръката ми ще преведе с него и мишцата ми ще го укрепи. Врагът не ще му надвие и синът на беззаконието не ще го притесни. Ще сломя пред него враговете му и ще поразя уния, които го мразят. И моята истина, и моята милост с него, и чрез моето име ще се възвиси неговия рок. И ще туря над морето ръката му и над реките десницата му. Той ще ме нарича, ти си мой отец, мой Бог и твърдиня на моето спасение, и аз ще го направя първороден син, по-горе от земните царе. Навеки ще му запазя моята милост, и моят завет ще бъде с него верен, и ще продължа навеки неговото семе и неговият престол, като дните на небето. Ако синовете му оставят моя закон и не ходят по моите заповеди, ако нарушат моите наредби и не спазят моите повели, ще посетят с жезъл тяхното беззаконие и судари тяхната неправда.
но милостта си не ще отнема от него и истината си не ще изменя. Няма да наруша моя завет и няма да променя това, що е излязло из устата ми. Веднъж си заклех светостта си, ще излъжа ли Давида? Неговото семе ще пребъде вечно, неговият престол ще бъде като слънце пред мене. Навеки ще бъде твърд като луната и верен е свидетелят на небесата. Но сега ти отхвърли и презря, прогневи си на твоя помазаник, пренебрегна завета с твоя раб, хвърли наземи венеца му, разруши всички негови огради, превърна в развалини неговите крепости, грабят го всички, които минават по пътя, той стана за присмех на своите съседи. Ти възвиси десницата на неговите противници, зарадва всичките му врагове, ти обърна назад острието на меча му и в битка го не подкрепи, отне от него блясъка и хвърли наземи престола му, съкрати дните на младените му и го покри със срам. До кога, Господи, ще се криеш непрестанно? До кога ще пламти яростта ти като огън? Спомни си какъв е векът ми. За каква суета си направил всичките синове човечески? Кой от човечите е живял без да види смърт и е избавил душата от ръцете на преизподнята? Де са твоите предишни милости, Господи? Ти се кле, Давидо, в твоята истина. Спомни си, Господи, охулването на твоите раби, което аз нося в пазвата си от всички силни народи. Спомни си, как твоите врагове хулят, Господи, как обеславят следите на твоя помазаник. Благословен Господ навеки. Амин. Амин. Псалом 89. Молитва за човека Божий Моисея. Господи, ти си нам прибежище от рода в род. Преди още да се родят планините, ти си образувал земята и вселената, и от века и до века ти си Бог. Ти връщаш човека в тлението и казваш, върнете се, синове човечески, защото пред твоите очи 1000 години са като вчерашния ден, който е преминал, и като една стража през нощта. Ти като спорой ги завличаш, те са като сън, като трева, която сутрин пониква, сутрин цъфти и се зеленее, а вечер клюмва и изсъхва. Защото ние изчезваме от твоя гняв и от твоята ярост сме смущение. Ти си поставил пред себе си нашите беззакония и нашето скрито пред светлината на лицето си. Всички наши дни преминаха в твоя гняв. Годините ни се губят като звук. Дните на нашия живот са 70 години, а при по-голяма сила 80 години, а най-доброто време от тях е труд и болест, защото минават бързо и ние летим. Кой знае силата на твоя гняв и според страха пред тебе твоята ярост? Научи ни тъй да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Обърни се, Господи, до кога? Смили се на твоите раби. Насити ни рано с твоята милост и ние ще се радваме и веселим през всичките си дни. Развесели ни за дните, през които ти си ни поразявал, за годините, през които сме преживели нещастие. Да си яви твоето дело върху рабите ти и твоята слава върху синовете им. И да бъде благословението на Господа, нашия Бог, върху нас. Изпомагай ни в делото на ръцете ни. В делото на ръцете ни спомагай. Псалом 90. Хвалебна песен Давидова. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва Господу. Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примка на ловец, от изтребителна пораза. С перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмата язва, от заразата, която опустошава попладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 те подясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш от платата на нечестивците, защото ти каза, Господ е мое упование, Всевишният си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те опазват във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да се не спънеш у камък с ногата си, а спида и василиск ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш. Задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мен и ще го чуя. С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение.
Псалом 91, псалом, песен за съботния ден. Добро е да славим Господа и да възпяваме Твоето име, Всевишни, да разгласяме сутрин Твоята милост и Твоята истина нощем, на десетострунно свирало и на псалтир с песен на гусла. Защото Ти ме развесели, Господи, с Твоите творения, възхищавам се от делата на Твоите ръце. Колко са велики делата Ти, Господи, дивно дълбоки са Твоите помисли. Несмислен човек не знае и невежа няма да разбере това, докато нечестивците никнат като трева и които вършат беззаконие цъфтят, за да изчезнат завинаги. Ти, Господи, си висок навеки, защото ето Твоите врагове, Господи, ето Твоите врагове загиват и се пръсват всички, които вършат беззаконие, а Моя рог Ти възнасяш като рог на еднорога, и аз съм намазан с пресен елей, и окото ми гледа на Моите врагове, и ушите ми чуват за въставащите против мене злодейци. Праведният цъфти като палма, издига се като кедър ливански. Насъдени в дома Господен, те цъфтят в дворите на Бога нашего. Те и на старост са плодовити, сочни и свежи, за да разгласят, че е праведен Господ, моята скала, и няма неправда в него. Псалом 92. Хвалебна песен Давидова, предсъботния ден, когато се насели земята. Господ царува, Той е облечен с величие, облечен е Господ с могъщество и препасан, затова вселената е утвърдена и няма да се поклати. Твоят престол е утвърден от край време, ти си от века. Издигат реките, Господи, издигат реките гласа си, издигат реките вълните си, но повече от шума на многото води, на силните морски вълни е силен във висините Господ. Без друго са верни Твоите откровения. На Твоя дом, Господи, подобава святост през дълги дни. Псалом 93, псалом Давидов, за четвъртия ден на седмицата. Боже на отмъщенията, Господи Боже на отмъщенията, покажи се! Стани, съднико на земята, дай отплата на горделивите. До кога нечестивите, Господи, до кога нечестивите ще тържествуват? Те изригват дръзки речи. Големеят се всички, които вършат беззаконие, тъпчат Твой народ, Господи, и угнетяват Твоето наследие. Вдовици и пришелец убиват и сираци погубват и казват, Господ няма да види и Бог Яковов няма да узнае. Разумете се, несмислени люде, кога ще станете умни, вие невежи? Който е насадил ухото, няма ли да чуе? И който е стъкмил окото, няма ли да види? Оня, който вразумява народите, който учи човека на знание, нима няма да изобличи? Господ знае човешките мисли, че те са суетни. Блажен он е човек, когато вразумяваш ти, Господи, и получаваш на Твоя закон, за да му дадеш покой в усилни дни, докле за нечестивия се изкопае яма. Защото Господ няма да отхвърли своя народ и няма да остави своето наследие, защото съдът ще се възвърне към правдата, и подиримо ще тръгнат всички прави по сърце. Кой ще се дигне за мене против злодейците? Кой ще се дигне за мене против уния, които вършат беззаконие? Да не беше ми Господ помощник, душата ми скоро щеше да се засели в страната на мълчанието. Когато казвах, ногата ми се колебае, Твоята милост, Господи, ме подкрепеше. Кога се умножават моите скърби в сърцето ми, Твоите утешения услаждат душата ми. Ще застане ли близо до Тебе седалището на пагубниците, които против закона курят насилие, на тълпи се нахвърлят върху душата на праведника и осъждат невинна кръв, но Господ е моя защита и Бог мой твърдиня на моето прибежище, и ще обърне върху им тяхното беззаконие, и с тяхното злодейство ще ги изтреби Господ Бог наш. Псалом 94, хвалебна песен Давидова. Дойдете да запеем Господу и да възкликнем към Бога твърденията на спасението ни, да застанем пред лицето Му със славословие, с песни да възкликнем към Него, защото Господ е Бог велик и Цар велик над всички богове. В Негова ръка са дълбочините земни, Негови си върховете планински, Негово е морето и Той го е създал, и Негови ръце са образували сушата. Дойдете да се поклоним и да припаднем, да преклоним колена пред лицето на Господа, нашия Творец, защото Той е Бог наш, и ние сме народ от Неговото паство и овци под Негови ръце.
О, да бяхте сега послушали неговия глас! Не ожесточавайте сърцето си, както в Мерива, както в деня на изкушението в пустинята, дето ми изкушаваха вашите бащи, изпитваха ми и видяха моето дело. 40 години бях дразнен от този народ и казах: това е народ, който се заблуждава в сърцето си. Те не познаха пътищата ми. И затова в книга си се заклех, че те не ще влязат в моето покоище. Псалом 95, хвалебна песен Давидова, при съграждане дома Господен. Възпейте Господу, песен нова, възпейте Господу, цяла земя, пейте Господу, благославяйте името му, благовестете от ден на ден неговото спасение, разгласите между народите славата му по всички племена чудесата му, защото велики Господ и досто хвален, по-страшен е той от всички богове, защото всички богове на народите са идоли, а Господ небесата сътвори. Слава и величие са пред лицето му, сила и великолепие светилището му. Въздайте Господу, племена народни, въздайте Господу слава и чест. Въздайте Господу слава на името му, носете дарове и идете в неговите двори. Поклонете се Господи със своето благолепие, трепери пред лицето му цяла земя. Кажете на народите: Господ царува, затова е твърда вселената, няма да се поклати. Той ще съди народите по правда. Да се веселят небесата и да тържествува земята, да шуми морето и онова, що го изпълня. Нека се радва полето и всичко, що е в него, и да ликуват всички дъбравни дървета пред лицето на Господа, защото иде, защото той иде да съди земята. Той ще съди вселената по правда и народите по своята истина. Псалом 96, псалом от Давида, когато се уреждаше земята му. Господ царува, да се радва земята, да се веселят многобройните острови. Облак и мрак е около него, правда и съд е основа на престола му. Пред него огън вави и наоколо изгаря враговете му. Неговите светкавици осветяват вселената, земята вижда и трепери. Планини се топят като восък от лицето на Господа, от лицето на Господа на цяла земя. Небесата разгласят неговата правда и всички народи виждат неговата слава. Нека се посрамят всички, които служат на изтукани, които се хвалят с идоли. Поклонете се пред него всички богове. Слуша Сион и се радва, веселят се дъщерите юдини заради твоите съдби, Господи, защото ти, Господи, си висок над цяла земя, превъзвишен над всички богове. Вие, които обичате Господа, ненавиждайте злото, той пази душата на своите светии, от ръката на нечестивците ги избавя. Светлина свети над праведника и над правите по сърце веселие. Радвайте се, праведни, в Господа и славете памета на светинята му. Псалом 97, псалом Давидов. Възпейте Господу песен нова, защото той чудеса извършва. Неговата десница и неговата света мишца му доставиха победа. Господ яви своето спасение пред очите на народите, откри своята правда. Спомни си той своята милост към Иакова и верността си към Израилевия дом. Всички краища земни видяха спасението от нашия Бог. Възклицавайте Господу цяла земя. Тържествувайте, веселете се и пейте. Пейте Господу с гусли и с глас псаломски. При звука на тръби и рок тържествувайте пред царя Господа. Да шуми морето и онова, що го изпълня вселената и които живеят в нея, да ръкопляскат реките, да ликуват с тях планините пред лицето на Господа, защото той иде да съди земята. Той ще съди вселената праведно и народите верно. Псалом 98, псалом Давидов. Господ царува да треперят народите. Той седи на херувими да се тресе земята. Велики Господ на Сион и високо е Той над всички народи, да славят Твоето велико и страшно име, То е свято. И могъщество, Царево, обича съд. Ти утвърди справедливостта, съд и правда ти извърши у Якова. Превъзнасяйте Господа Бога нашего и се покланите в подножието му, То е свято. Мойсей и Аарон между свещениците и Самуил между уния, които призовават името му, викаха към Господа, и Той ги слушаше. В облачен стълб той им говореше, те пазиха неговите заповеди и наредбите, които им беше дал.
Господи Боже наш, ти ги слушаше. Ти беше за тях Бог, който прощава и наказва за делата им. Величайте Господа Бога нашего и се покланяйте на святата Негова планина, защото свят е Господ Бог наш. Псалом 99, хвалебен псалом Давидов. Възкликнете Господу, цяла земя, служете Господу с веселие, идете пред лицето му с възклицание. Познайте, че Господ е Бог и че Той ни е създал и ние сме Негови, Негов народ и овци от Неговото паство. Влизайте в Неговите порти със славословие, в Неговите двори с хваление, славете Го, благославяйте името Му, защото Господ е благ, Неговата милост е вечна и Неговата истина е в род и род. Псалом 100, псалом Давидов. Милост и съд ще възпявам, Тебе, Господи, ще пея, ще размислям за път непорочен. Кога ще дойдеш при мене, всред моя дом ще ходя с непорочно сърце. Няма да сложа пред очите си нищо беззаконно, престъпно дело мразя. До мене то няма да се прилепи. Развратено сърце ще бъде прогонено от мене. Злосторника не ще да зная. Оногова, който тайно клевети против ближния си, ще изгоня. Оногова, който е с горделиви очи и надменно сърце, няма да търпя. Очите ми са към верните на земята. За да пребъдват те с мене, който ходи в път непорочен, той ще ми служи. Няма да живее в моя дом онзи, който постъпва коварно, който говори лъжа, няма да остане пред очите ми. От ранни зори ще изтребвам всички нечестивци на земята, за да изкорене из Господния град всички, които вършат беззаконие. Псалом 101. Молитва на страдалец, кога унива и излива пред Господа скръпта си. Господи, чуй молитвата ми и моите вопли да дойдат при Тебе. Не скривай лицето си от мене. В деня на скръпта ми приклони ухо към мене. В деня, кога възува към Тебе, бърже ме послушай, защото дните ми изчезнаха като дим и костите ми са обгорени като главня. Сърцето ми е поразено и изсъхнало като трева, тъй, че забравя ми хляба си да ям. От гласа на моите въздишания костите ми прилепнаха от плътта ми. Заприличах на пеликан в пустиня, станах като бухал в развалини. Не спя и седя като самотна птица на покрив. Всеки ден ме хулят враговете ми, и оние, които враждуват против мене, ме кълнат. Ям пепел като хляб. Питието си със сълзи размесвам. Поради Твоя гняв и Твоето негодувание, защото Ти се въздигна и ме свали. Дните ми са като преклонна сянка, и аз изсъхнах като трева. А Ти, Господи, вечно пребъдваш, и памета за Тебе е в род и род. Ти ще станеш. Ще се смилиш на Цион, защото време е да го помилуваш, защото дойде време, защото Твоите раби обикнаха дори и камъните му, и пръха му жалеят. Народите ще се обуят от името на Господа и всички земни царе от Твоята слава, защото Господ ще съгради Сион и ще се яви в славата си. Ще погледне милостиво към молитвата на безпомощните и не ще презре молитвите им. Ще се запише това за следващия род и идещото поколение ще възхвали Господа, защото Той надникна от светата си височина, от небесата Господни, погледна на земята, за да чуе стоновете на затворниците, да освободи синовете на смъртта, за да разгласят името Господне на Сион и хвалата му в Йерусалим, когато се съберат народите и царствата заедно да служат Господу. Той изнори силите ми в пътя, съкрати дните ми. Аз рекох, Боже мой, не ме грабвай, в половината на дните си Твоите години са от рода в род. В начало Ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на Твоите ръце. Те ще загинат, а Ти ще пребъдеш. Всичките, като дреха, ще овехтеят, и като на метало Ти ще ги промениш, и ще се изменят. Но Ти си все същият, и Твоите години няма да се свършат. Синовете на Твоите раби ще живеят, и семето им ще се утвърди пред Твоето лице. Псалом 102, псалом Давидов. Благославяй, душо моя Господа, и цялата моя вътрешност, да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи, избавя от гроб Твоя живот, увенчава Те с милост и щедрости.
насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той се не гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към уния, които се боят от Него. Колкото и далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува уния, които му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът, и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към уния, които му се боят. И правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославите Господа всички ангели негови, крепки по сила, които изпълнявате неговата дума, като слушате гласа на словото му. Благославите Господа всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички негови дела по всички места на неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Псалом 103. Псалом Давидов за сътворението на света. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина, като с дреха, простираш небесата като шатра. Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шестваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ти си послал земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна, като с дреха, води стоят на планините. От Твоята заплаха те бягат, от гласа на Твоя гръм бържи отминават. Възлизат по планини, слизат в долини, на място, което си им отредил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините текат води, поят всички полски зерове. Дивите осли утоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни и сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блещи лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насъди. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тамата и става нощ. Пред нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бог храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения, а това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня, Левиатан, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната овреме. Даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледни към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществува. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Алилуя. Псалом 104. Славете Господа, призовавайте Неговото име, разгласявайте между народите делата Му, възпейте Го и пейте Му, разказвайте за всички Негови чудеса. Хвалете се с Неговото свято име, да се весели сърцето на уния, които търсят Господа. Търсете Господа и Неговата сила, търсете винаги лицето Му, спомните си чудесата Му, които е сторил, личбите Му и съдбите от устата Му.
Вие, семе Авраамово, негови раби, синове Яковови, негови избранници, Той е Господ, Бог наш. Неговите съдби са по цяла земя. Той вечно помни завета си, словото, що е заповядал в хиляди родове, що е завещал на Авраама и клетвата си на Исаака, и турил това за закон Яково и за вечен завет Израилю, думайки, тебе ще дам ханаанската земя за дял на вашето наследие, когато те бяха още малко на брой, твърде малко, и бяха пришълци в нея, и преминаваха от народ в народ, от царство от друго племе, никому не позволяваше да ги обижда и на царете за тях забраняваше. Не се докосвайте до моите помазани и на моите пророци не правете зло. И призова глад на земята, всяко хлебно стъбло изтреби, прати пред тях човек, за роб биде продаден Йосиф. Стегнаха в окови нозете му, в желязо се намери душата му, докле се изпълни словото му, словото Господне го изпита. Царят прати, и владетелят на народите го развърза и го освободи, постави го за господар на дома си и управител на всичките си владения, за да поучава велможите му по душата си и старейшините му да учи на мъдрост. Тогава дойде Израил в Египет и Яков се пресели в Хамовата земя. И размножи Бог твърде много своя народ и го направи по-силен от враговете му. Възбуди в сърцето му омраза против народа си и лукавство против рабите му. Изпрати своя раб Моисея и Аарона, когато избра. Те показаха между тях думите на неговите личби и чудесата му в Хамовата земя. Прати тъмнина и произведе мрак, и те се не възпротивиха на словото му. Превърна водата им в кръв и измори рибата им. Земята им произведе много жаби, дори и спалните на царете им. Той каза, и нападнаха разни насекоми и мушици по всички техни предели. Вместо дъжд, напрати върху тях град, палещ огън върху земята им. И уби лозята им и смоковниците им, и изпотроши дърветата в техните предели. Каза, и нападнаха скакалци и гасеници безброй, и изпоядаха всичката трева по земята им, и изпоядоха плодовете на нивите им, и порази всичко първородно в земята им, начатъците на всичката им сила. И изведе израилтяните със сребро и злато, и нямаше болен в колената им. Зарадва се Египет поради тяхното излизане, понеже беше го страх нападнал от тях. Простря облак тян за сянка и огън, за да им свети нощем. Искаха, и той им прати пътпъдъци, и с хляб небесен ги насищаше, разтвори камък и потекоха води, потекоха като река по сухите места, защото той си спомни своето свято слово към раба си Авраама, и изведе своя народ в радост, своите избрани във веселие, и даде им земите на народите, и те наследиха труда на другородците, за да спазват наредбите му и да ги изпълняват. Алилуя! Псалом 105. Алилуя! Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост е вечна. Кой ще изкаже могъществото на Господа? Кой ще възвести всичката му хвала? Блажени, които пазят закони и вършат правда във всяко време. Спомни си за мене, Господи, в благоволението си към Твоя народ. Посети ме с Твоето спасение, за да видя благоденствието на Твоите избранници, да се веселя с веселието на Твоя народ, да се хваля с Твоето наследие. Съгрешихме ние с бащите си, сторихме беззаконие, извършихме неправда. Нашите бащи в Египет не разбраха Твоите чудеса, не помняха многото Твои милости и се разбунтуваха при морето, при червено море. Но Той ги спаси заради името си, за да покаже Своето могъщество. Сърдито извика на червено море, и то пресъхна, и ги преведе по бездните като по сухо, и ги спаси от ръката на ненавистника, и ги избави от ръката на врага. Водите покриха техните врагове, не остана ни един от тях, и те повярваха на думите му, и изпяха нему хвала. Но скоро забравиха делата му, не дочакаха неговото решение, увлякоха се от похотливост в пустинята, и изкусиха Бога в необитаемата местност, и той изпълни тяхното искане, но прати язва на душите им. И стана завидяха на Моисея и Аарона, светия Господен. Разтвори се земята, погълна Датана и покри сбирщината Авиронова. И пламна огън в тяхното сборище, пламък изгори нечестивците. Направиха телец на Хорив и се поклониха на Истукана, и замениха своята слава с образа на вол, който яде трева. Забравиха Бога, своя спасител, който извърши велики дела в Египет, дивни в Хамовата земя, страшни при червено море, и щеше да ги изтреби,
Ако Моисей, неговият избранник, не бе застанал пред него в пролома да отклони ръста му, та да ги не погуби. И те презряха желаната земя, не вярваха на словото му и роптаяха в шатрите си, не слушаха гласа Господен. И той дигна ръка против тях, за да ги повали в пустинята, да повали тяхното племе пред народите и да ги разпилее по земите. Те се прилепиха към Ваал-Фегора и ядоха жертви, принасени на бездушните, и дразниха Бога с делата си, и на тях нападна язва. Но стана Финеес и произведе съд, и язвата престана, и това му се сметна за праведност в род и род довеки. И разгневиха Бога при водите на Мерива, и Моисей пострада заради тях, защото те огорчиха духа му, и той сгреши с устата си. Не изтребиха народите, за които им бе казал Господ, но се смесиха с езичниците и се научиха на техните дела. Служиха на техните изтокани, които бяха примка за тях, и принасяха синовете си и дъщерите си жертва на бесовете. Проливаха невинна кръв. Кръвта на синовете и дъщерите си, които принасяха жертва на ханаанските идоли, и земята си оскверни с кръв. Оскверняваха се с делата си, блудстваха с постъпките си, и разпали се гневът на Господа против неговия народ. Погноси се той от своето наследие и ги предаде в ръцете на езичниците, и уния, които ги мразиха, почнаха да ги владеят. Враговете им ги притесняваха, и те се смиряваха под тяхната ръка. Много пъти той ги избавяше, но те го сърдиха с упорството си и бяха унизявани за беззаконието си. Но той милостно поглеждаше към тяхната скръб, колчем чуваше техните вопли и си спомняше своя завет с тях, и се разкайваше по голямата си милост и възбуждаше към тях състрадание у всички, които ги вземаха в плен. Спаси ни, Господи Боже наш, и ни събери измежду народите, за да славим Твоето свято име, да се хвалим с Твоята слава. Благословен Господ Бог Израилев от века и до века, и цял народ да каже Амин, Алилуя. Псалом 106, Алилуя. Славете Господа, защото е благ, защото е вечна милостта му. Тъй да кажат избавените от Господа, които той избави от вража ръка, и събра от страните, от изток и запад, от север и от морето. Те скитаха в пустинята по безлюден път и не намираха населен град. Търпяха глад и жажда, душата им чезнеше в тях, но в скръпта си викаха към Господа, и той ги избави от техните неволи и ги поведе по правия път, за да вървят към населен град. Да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, защото той насити жадна душа и душа гладна изпълни с блага. Те седяха в тъма и смъртна сянка, оковани с тъга и желязо, защото се не покоряваха на думите Божии и не хаяха за волята на Всевишния. Той смири тяхното сърце с мъки, те се препънаха и нямаше кой да им помогне. Тогава в скръпта си викнаха към Господа, и той ги спаси от неволите им. Изведи ги от тъмата и смъртната сянка и разкъса оковите им, да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, защото той струши медните порти и сломи железните заворки. Безразсъдните страдаха заради беззаконните си пътища и за неправдите си, от всяка храна се отвръщаше душата им, и те се приближаваха към вратата на смъртта. Тогава в скръпта си викнаха към Господа, и той ги спаси от неволите им, прати своето слово, изцели ги и ги избави от техните гробове, да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, да му пренасят хвалебна жертва и да разгласят делата му с пение. Оние, които тръгват по море на кораби, които имат работа в големите води, виждат делата на Господа и чудесата му в дълбините. Той каже, и настава бурен вятър, и високо издига морските вълни, възлизат до небесата, слизат до бездната, душата им чезне в неволя, те се въртят, политят като пияни, и всичката им мъдрост изчезва. Тогава в скръпта си викнаха към Господа, и той ги изведе из неволите им. Той превръща бурите в тишина, и вълните замлъкват, и се радват, че те са утихнали, и той ги довежда на желаното пристанище, да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, да го възхвалят в събранието народно и да го славят в сбора на старейшините. Той превръща реки в пустиня и водни извори в суша, земя плодородна в солница за нещастие на тие, които живеят на нея. Той превръща пустиня в езеро и сухоземица във водни извори
и заселва там гладни и те строят град за живеене. Засяват ниви, насаждат лозя, които им принасят обилни плодове. Той ги благославя. И те се твърде размножават, и добитъкът им той не намалява. Те намаляха и изнемогнаха от угнетение, неволи и скръб. Той излива безчестие над князете и ги оставя да скитат в пустинята, дето няма пътища, а бедният излича от неволя и умножава рода му като овче стадо. Праведните виждат това и се радват, а всяко нечестие затули устата си. Който е мъдър, ще забележи това и ще разбере милостта Господня. Псалом 107. Песен Псалом Давидов. Готово е сърцето ми, Боже, готово е сърцето ми, ще пее и ще възпявам и славата си. Събуди се, псалтири и гусло, ще стана рано. Ще те славя, Господи, между народите, ще те възпявам между племената, защото по-високо от небесата е твоята милост и до облаците твоята истина. Бъди превъзнесен по-високо от небесата, Боже, твоята слава да бъде на цялата земя, за да се избавят с твоите възлюблени, спаси ме с твоите десници и послушай ме. Бог каза в своето светилище, ще възтържествувам, ще разделя Сихем и ще размеря долина Сокхот. Мой е Галаат, мой е Манасия, Ефрем е крепост на главата ми, Юда е мой скиптър, Муав ми е умивалница, върху Едом ще простра обувката си, над земята филистимска ще възклицавам. Кой ще ме въведе в укрепения град? Кой ще ме доведе до Едом? Не ти ли, Боже, който ни отхвърли? И не излизаш, Боже, с нашите войски? Дай ни помощ в утеснението, защото човешката защита е суетна. С Бога ние ще проявим сила. Той ще сломи враговете ни. Псалом 108. Началнико на хора. Псалом Давидов. Боже на моята хвала, не дей премълчава, защото против мене са се отворили нечестиви уста, и уста коварни, говорят ми с лъжлив език, отсякъде ме окръжават с нечестиви думи, без причина се въоръжават против мене, за моята любов те враждуват против мене, аз пък се моля, връщат ми зло за добро, омраза за любов. Постави над него нечестивица и дяволът да застане нему отдясно, кога се съди да излезе виновен и молитвата му да бъде за грях. Дните му да бъдат кратки и неговото достоинство друг да вземе, децата му да бъдат сираци, жена му вдовица, децата му да се скитат и да станат просеци и да просят хляб извън своите развалини. Заимодавец да заграби всичко, що има, и чужди да разграбят имота му, да няма кой да го пожалее, да няма кой да се смили над сираците му, потомството му да загине и да се изличи името му в следващия род. Да бъде споменато пред Господа беззаконието на бащите и грехът на майка му, да не бъде изличен. Винаги да бъдат те пред очите на Господа, и той да изтреби спомена им на земята, задето не е помислил да стори милост, а е преследвал бедни и сиромаха и съкрушение по сърце човек, за да го умъртви. Обикна проклятието, той ще падне върху него. Не пожелава благословението. То и ще се отдалечи от него, да се облече с проклятие, като с дреха, и да влезе то в неговата вътрешност, като вода и като дървено масло в неговите кости, да му бъде то като дреха, с която се облича, и като пояс, с който винаги се опасва. Такава е отплатата на Господа на враговете ми и на уния, които говорят зло против душата ми. А мене е Господи, Господи, защити заради Твоето име, защото е блага милостта Ти, спаси ме, защото съм беден и сиромах, и сърцето е наранено в мене. Аз чезна като преклонна сянка, гонят ме като скакалец, коленете ми изнемощяха от пост, и тялото ми се лиши от пластина. Станах им за присмех, които ме виждат, клатят главите си. Помогни ми, Господи Божий мой, спаси ме по Твоята милост, да познаят, че това е Твоята ръка, и че Ти, Господи, си сторил това. Те проклинат, Ти пък благослови. Те въстават, но да бъдат посрамени, а Твоят раб да се зарадва, да се облекат с безчестие моите противници и като с дреха да се покрият със своя срам. И аз с уста високо ще славя Господа и сред множеството ще го прославям, защото Той стои отдясно на бедния, за да го спаси от ония, които съдят душата му. Псалом 109. Псалом Давидов. Рече Господ Господу моему: седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове подножие на нозете ти. Жезъла на твоята сила ще ти прати Господ от Сион. Владей между враговете си.
Дели на твоята сила народът ти е готов със своето благолепие и с отроба, преди денница, като роса е твоето рождение. Кле се, Господ, и няма да се разкае. Ти си свещеник навеки, почина Мелхиседеков. Господ е тебе отдясно. Той в деня на гнева си ще порази царете, ще извърши съд над народите, ще изпълни земята с трупове, ще струши главата, що владее в широката земя. По пътя из поток ще пие и за това ще дигне високо глава. Псалом 110. Алилуя. Ще те славя, Господи, от все сърце, съвета на праведните и събранието. Велики са делата на Господа, много желани за всички, които го обичат. Неговото дело е слава и красота, и неговата правда пребъдва вечно. Паметни направи той своите чудеса, милостив и щедър е Господ. Храна дава на уния, които му се боят, вечно помни своя завет. Силата на делата си яви на своя народ, за да му даде езичниците за наследие. Делата на ръцете му са истина и съд, всички негови заповеди са верни. Твърди, от века до века, основани върху истина и правота. Той прати избавление на своя народ, установи навеки своя завет, свято и страшно е неговото име. Начало на мъдростта е страхът Господен. Здрав разум имат всички, които изпълняват неговите заповеди. Неговата хвала ще пребъдва вечно. Псалом 111. Алилуя. Блажен е он е човек, който се бои от Господа и който крепко обича неговите заповеди. Неговото семе ще бъде силно на земята, родът на праведните ще бъде благословен. Изобилие и богатство ще има в неговия дом и правдата му пребъдва вечно. В тъмнина изгрява светлината на правите, тя е блага, милостива и праведна. Добрият човек се смирява и назаем дава, съда той ще даде твърдост на думите си. Той няма да се поклати до века, във вечна памет ще остане праведникът. От лоша мълва няма да се оплаши, сърцето му е твърдо, уповавайки се на Господа. Сърцето му е крепко, той няма да се оплаши, кога погледне на враговете си. Той пръсна, раздаде на сирома си, правдата му пребъдва вечно, неговият рок ще се възвиси в слава. Нечестивецът ще види това и ще се ядосва, ще заскърца с зъбите си и ще се стопи. Желанието на нечестивците ще загине. Псалом 112. Алилуя. Хвалете, ръби Господни, хвалете името Господне, да бъде благословено името Господне от сега и до века, от изгрев слънце до запад да бъде прославено името Господне. Висок над всички народи е Господ, неговата слава е над небесата. Кой е като Господа Бога наш, който живее във висините, наклонява се, из внимание гледа на небето и на земята, из праха издига бедния и от кълта въздига сиромаха, за да го постави с князете на народа му. Неплодната настанява в къщи като майка, радваща се за децата. Алилуя! Псалом 113. Алилуя! Когато Израил излезе из Египет, думът Яковов от другоплеменен народ, Юда стана Божия светиня, Израил Божие владение. Морето видя и побегна, Йордан назад се върна. Планините скачаха като овни и хълмовете като агнета. Какво ти е море, че бягаш? И тебе, Йордане, че се върна назад. Защо скачате планини като овни и вие хълмове като агнета? Трепери земю пред лицето на Господа, пред лицето на Бога Яковов, който превръща скалата във водно езеро и камъка във воден извор. Не нам, Господи, не нам, а на Твоето име дай слава, заради Твоята милост, заради Твоята истина. Защо езичниците да казват, таде е техният Бог? Нашият Бог е на небесата и на земята върши всичко, що иска. А техните идоли са сребро и злато, дело на човешки ръце, имат уста, ала не говорят, имат очи, ала не виждат, имат уши, ала не чуват, имат ноздри, ала не обоняват. Ръце имат, ала не пипат, нозе имат, ала не ходят. Те не издават глас с гърлото си. Подобни тям да бъдат уния, които си правят, и всички, които се тям надяват. Доме Израилев, уповавай се на Господа, Той е наша помощ и щит. Доме Ааронов, уповавай се на Господа, Той е наша помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, уповавайте се Господу, Той е наша помощ и щит. Господ ни помни, благославени, благославя Израилевия дом, благославя Аароновия дом,
Благославя уния, които се боят от Господа, малки и големи, да ви придаде Господ повече и повече, вам и на вашите деца. Благословени сте ви от Господа, който сътвори небето и земята. Небето е небе на Господа, а земята той даде на синовете човешки. Не мъртвите ще възхвалят Господа, нито всички, които слизат в гроба, а ние живите ще благославяме Господа от сега и до веки. Алилуя! Псалом 114. Алилуя! Радвам се, че Господ чу гласа ми, молбата ми, наклони към мене ухо и затова ще го призовавам през всичките си дни. Смъртни болки ме обзеха, адски мъки ме постигнаха, аз срещнах утеснение и скръб. Тогава призовавах името Господне, Господи, избави душата ми. Милостив е Господ и праведен, и милосърден е нашият Бог. Господ пази простодушните, аз бях изнемогнал и Той ми помогна. Върни се, душо мое, в Твоя покой, защото Господ ти стори добро. Ти избави душата ми от смърт, очите ми от сълзи и нозете ми от препъване. Ще ходя пред лицето на Господа в земята на живите. Псалом 115. Алилуя! Повярвах и за това говорих, силно съм съкрушен. В моята необмисленост си казах, всеки човек е лъжа. Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мене? Чашата на спасението ще приема и името Господне ще призува. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите свети. О, Господи, аз съм Твой раб, аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня. Ти щупи моите окови. Тебе ще принеса хвалебна жертва и името Господне ще призува. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. В дворите на дома Господен, посред теб, Йерусалиме. Алилуя! Псалом 116. Алилуя! Хвалете Господа всички народи, прославяйте го всички племена, защото Неговата милост към нас е велика и истината Господня пребъдва вечно. Алилуя! Псалом 117. Алилуя! Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега думът Израилев, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега думът Ааронов, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да кажат сега, които се боят от Господа, Той е благ, защото милостта Му е вечна. В утеснението си виках към Господа, и Господ ме послуша и на простор ме изведе. Господ е с мене, няма да се оплаша, какво ще ми стори човек? Господ ми е помощник, ще гледам срещу моите врагове. По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на човек. По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на князе. Всички народи ме бяха обкръжили, но с името Господне аз ги повалих. Обсадиха ме, обиколиха ме, но с името Господне аз ги повалих. Обиколиха ме, както пчели обикалят мед, и угаснаха като огън в тръне. С името Господне аз ги повалих. Блъснаха ме силно, за да падна, ала Господ ме подкрепи. Господ е моя сила и песен, Той стана мое спасение. Глас на радост и спасение в жилищата на праведните, десницата на Господа твори сила. Десницата Господня е висока, десницата Господня твори сила. Няма да умра, но ще живея и ще разгласям делата Господни. Господ ме строго наказа, а на смърт ме не предаде. Отворете ми портите на правдата, ще вляза в тях, ще прославя Господа. Ето портите Господни, праведните ще влязат в тях. Славете, че ме послуша и стана мое спасение. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите ни. Той е ден е Господ сътворил, да се зарадваме и да се развеселим с Него. О, Господи, спаси! О, Господи, спомогни! Благословен, който иде в името Господне, благославяме ви от дома Господен. Господ е Бог и ни осия. Връзвайте с въже жертвата, водете я към роговете на жертвеника. Ти си мой Бог, ще те славя, ти си мой Бог, ще те превъзнасям, ще те славя, защото ти ме послуша и стана мое спасение. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Псалом 118. Алилуя!
Блажени непорочните в пътя си, които ходят по закона Господен. Блажени, които пазят откровенията на Бога и от все сърце го търсят. Те не вършат беззаконие, ходят по неговите пътища. Ти заповяда да пазя твърдо твоите заповеди. О, да бяха се насочили моите пътища към спазване твоите устави, тогава не бих се посрамил, гледайки всички твои заповеди. Славил бих те с правота на сърцето, като се уча от съдбите на твоята правда. Ще пазя твоите устави, не ме остави съвсем. Как момък ще запази в чистота пътя си, като пази себе си според твоето слово? От все сърце те търся. Не ми давай да се отклоня от твоите заповеди. Скрил съм в сърцето си твоето слово, за да не греша пред тебе. Благословен си ти, Господи, научи ме на твоите наредби. С уста разгласих всички съдби от твоите уста. В пътя на твоите откровения се радвам, като за всяко богатство. Размислям за твоите заповеди и гледам твоите пътища. Утешавам се с твоите наредби. Не забравям твоето слово. Покажи милост към твоя раб. И ще живея, и ще пазя твоето слово. Отвори очите ми и ще видя чудесата на твоя закон. Странник съм на земята, не скриви от мене твоите заповеди. Изнори се душата ми да желая твоите съдби във всяко време. Ти укроти гордите проклетите, които се отклоняват от твоите заповеди. Стеми от мене укора и срама, защото пазя твоите откровения. Князете седят и се наговарят против мене, а твоят раб размишлява за твоите наредби. Твоите откровения са моя утеха и твоите устави мои съветници. Душата ми е в прах хвърлена. Оживи ме по твоето слово. Обявих моите пътища и ти ме чу. Научи ме на твоите наредби. Дай ми да разбера пътя на твоите заповеди и ще размислям за твоите чудеса. Душата ми чезне от скръб. Укрепи ме по твоето слово. Отдалечи от мене пътя на лъжата и ми дай твоя закон. Избрах пътя на истината. Турих пред себе си твоите съдби. Прилепих се към твоите откровения, Господи, не дай ме засрамя. Ще се затека по пътя на твоите заповеди, кога разшириш сърцето ми. Господи, посочи ми пътя на твоите устави и ще се държа у него до край. Вразуми ме и ще спазвам твоя закон и ще го пазя от все сърце. Тури ме в пътеката на твоите заповеди, защото я силно пожелах. Наклони сърцето ми към твоите откровения, а не към корист. Отвърни очите ми да не виждам суета. Животвори ме на твоя път. Утвърди словото си за твоя раб, заради благоговението пред тебе. Отклони моето охулване, от което се страхувам, защото твоите съдби са добри. Ето, и аз силно пожелах твоите заповеди. Животвори ме с твоята правда. Господи, да дойде върху мене твоите милости, твоето спасение по словото ти, и аз ще дам отговор на Тоя, който ме хули, защото се уповавам на Твоето Слово. Не отнимай съвсем от устата ми Словото на истината, защото аз се уповавам на Твоите съдби и ще пазя Твоя закон винаги, во веки веков. Ще ходя свободно, защото търсих Твоите заповеди. Ще говоря за Твоите откровения пред царете и няма да се посрамя. Ще се утешавам с Твоите заповеди, които съм възлюбил. Ще простирам ръцете си към твоите заповеди, които възлюбих, и ще размислям за твоите наредби. Спомни и словото към твоя раб, на което да се уповавам, ти ми заповяда. Това е утеха в неволята ми, че твоето слово ме оживява. Горделивите ме хулиха до край, но аз не се отклоних от твоя закон. Спомнях си твоите отвека съдби, Господи, и се утешавах. Ужас ме обхваща при вида на нечестивците, които напущат твоя закон. Твоите устави ми бяха песни в мястото на моето странстване. Нощем си спомнях Твоето име, Господи, и пазих Твоя закон. Той стана мой, защото пазя Твоите заповеди. Мой дял е, Господи, казах си, да спазвам Твоите думи. Молих Ти се от все сърце, помилуй ме по Твоето слово. Размислих за моите пътища и обръщах стъпките си към Твоите откровения. Бързах и не се бавих да спазвам Твоите заповеди. Примките на нечестивците ме окръжиха, но аз не забравях твоя закон. Посред нощ ставах да те славословя заради твоите праведни съдби. Другар съм на всичко, което ти се бои, и на всички, от които пазя твоите заповеди. С твоята милост, Господи, е пълна земята, научи ме на твоите наредби. Добро си сторил, Господи, на твоя раб, по твоето слово. Научи ме добре да разсъждавам и да познавам, защото
вярвам на Твоите заповеди. Преди моето страдание аз се заблуждавах, а сега пазя Твоето слово. Благ и благодатен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Горделивите плетат лъжа против мене, но аз от все сърце ще пазя Твоите заповеди. Затластя сърцето им като тластина, но аз се утешавам с Твоя закон. Добре ми е, че пострадах, та да се науча на Твоите наредби. Законът на Твоите уста е за мене по-добър от 1000 късове злато и сребро. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, вразуми ме, и ще се науча на Твоите заповеди. Които се боят от Тебе, ще ме видят и ще се зарадват, задето се уповавам на Твоето слово. Зная, Господи, че Твоите съдби са праведни, и по справедливост Ти ме наказа. Нека прочее Твоята милост ми бъде утеха по Твоето слово към Твоя раб. Да дойде върху ми Твоето милосърдие, и аз ще живея, защото Твоят закон е моя утеха. Нека бъдат посрамени горделивите, защото ме огнетяват без вина. Аз размислям за Твоите заповеди. Да се обърнат към мене, които Ти се боят и които знаят Твоите откровения. Да бъде сърцето ми непорочно в Твоите наредби, та да се не посрамя. Чезне душата ми за Твоето спасение, аз се уповава на Твоето слово. Очите ми чезнат за Твоето слово, аз говоря, кога ще ме утешиш? Станах като мех на дим, но Твоите наредби не забравих. Колко са дните на Твоя раб? Кога ще извършиш съд над моите гонители? Изкопаха ми яма горделивите, въпреки Твоя закон. Всички Твои заповеди са истина. Несправедливо ме гонят, помогни ми. Без малко щяха да ме погубят на земята, но аз не оставих Твоите заповеди. По Твоята милост ме оживявай и ще пазя откровенията на Твоите уста. Твоето слово, Господи, е навеки утвърдено на небесата. Твоята истина е от рода в род. Ти си сложил земята и тя стои. Според Твоите решения всичко стои досега, защото всичко на Тебе служи. Ако не бе Твоя закон утеха за мене, аз бих погинал в неволята си. Довека няма да забравя Твоите заповеди, защото чрез тях ме оживяваш. Твой съм аз, спаси ме, защото търсих Твоите заповеди. Нечестивците ме причакват, за да ми погубят, но аз се вдълбочавам в Твоите откровения. Видях предела на всяко съвършенство, но Твоята заповед е безмерно широка. Колко обичам Твоя закон, цял ден размислям за него. С Твоята заповед Ти ме направи по-мъдър от враговете ми, защото тя е винаги с мене. Станах по-разумен от всички мои учители, защото размислям за Твоите откровения. Аз съм по-вещ от старците, защото пазя Твоите заповеди. Удържам нозете си от всеки лош път, за да пазя Твоето слово. От Твоите съдби няма да се отклоня, защото Ти ме учиш. Колко са сладки на гърлото ми Твоите думи, по-сладки от мед на устата ми. Чрез Твоите заповеди съм вразумен, затова мразя всеки лъжлив път. Твоето слово е светило за ногата ми и светлина за пътеката ми. Клех се да пазя справедливите Твои съдби и ще ги изпълня. Силно съм обнетен, Господи, оживи ми по Твоето слово. Затова благоволи, Господи, да приемеш доброволната жертва на моите уста и ме научи на Твоите съдби. Душата ми е непрестанно в моята ръка, но Твоя закон не забравям. Нечестивците ме поставиха примка, но аз не се отклоних от Твоите заповеди. Твоите откровения приех като вечно наследие, защото те са радост за сърцето ми. Наклоних сърцето си да изпълнявам Твоите наредби навеки и до край. Човешките измислици мразя, но Твоя закон обичам. Ти си и моя закрила и мой щит. На Твоето слово се уповавам. Махнете се от мене, беззаконници, и аз ще пазя заповедите на моя Бог. Укрепи ме по Твоето слово, и аз ще живея. Не дай ме посраме в надеждата ми. Подкрепи ме, и аз ще се спася. И в Твоите устави непрестанно ще вниквам. Ти поваляш всички, които отстъпват от Твоите наредби, защото техните хитрини са лъжа. Ти отхвърляш нечестивците земни като сгория, затова обикнах Твоите откровения. От Твоя страх трепери плътта ми, и от Твоите съдби се буя. Аз върших съд и правда, не ме предавай на моите гонители. Защити Твоя раб за негово добро, за да ме не огнетяват горделивите. Очите ми чезнат, очаквайки Твоето спасение и словото на Твоята правда. Постъпи с Твоя раб по милостта си и ме научи на Твоите наредби. Аз съм Твой раб, вразуми ме
и ще позная Твоите откровения. Време е, Господа, действа, Твоя закон разориха, но аз обичам Твоя закон повече от злато и то от чисто злато. Всички Твои заповеди, всички признавам за справедливи, всички пътища на лъжата мразя. Дивни са Твоите откровения, затова душата ми ги пази. Откровението на Твоите слова просвещава, вразумява простите, отварям уста и въздишам, защото жадувам за Твоите заповеди. Милостно погледни към мене и ме помилуй, както постъпваш с ония, които обичат Твоето име. Утвърди стъпките ми в Твоето слово и не давай да ме обладае никакво беззаконие. Избави ме от човешко потисничество и ще пазя Твоите заповеди. Осияй Твоя раб със светлината на лицето си и ме научи на Твоите устави. И с очите ми потоци води текат, за дето не пазят Твоя закон. Праведен си Ти, Господи, и справедливи са Твоите съдби. Твоите откровения, които си заповядал, са правда и съвършенна истина. Ревността ми ме яде, защото враговете ми забравиха Твоите слова. Твоето слово е твърде чисто и Твоят раб го обикна. Малък и презрян съм аз, но Твоите заповеди не забравям. Твоята правда е правда вечна и Твоят закон е истина. Скръб и тъга ме постигнаха, Твоите заповеди са моя утеха. Правдата на Твоите откровения е вечна, вразуми ме и ще живея. Викам от все сърце, чуй ме, Господи, и ще спазя Твоите устави. Тебе призовавам, спаси ме и ще пазя Твоите откровения. Предварям зората и викам, на Твоето слово се уповавам. Очите ми предварят утрената стража, за да се вдълбочавам в Твоето слово. Чуй моя глас по милостта си, Господи, по Твоя съд оживи ме. Приближиха се ония, които замислят лукавство, далече са те от Твоя закон. Близък си Ти, Господи, и всички Твои заповеди са истина. Отдавна узнах за Твоите откровения, които си Ти утвърдил навеки. Погледни към моята неволя и ме избави, защото не забравям Твоя закон. Застъпи се за делото ми и ме защити. По Твоето слово оживи ме. Далече от нечестивците спасението ми, защото те не търсят Твоите наредби. Много са Твоите щедрости, Господи, по Твоя съд оживи ме. Много са Твоите гонители, и моите, и враговете ми, но от Твоите откровения не отстъпвам. Виждам отстъпниците и се съкрушавам, понеже те не пазят Твоето слово. Виж колко обичам Твоите заповеди. По милостта си, Господи, оживи ме. Истината е основа на Твоето слово. И вече не всеки съд на Твоята правда. Князете ме гонят безвинно, но сърцето ми се бои от Твоето слово. Радвам се на Твоето слово, както оне, който е получил голяма печалба, мразя лъжата и се гнуся от нея, а Твоя закон обичам. Седем пъти на ден те прославям за съдбите на Твоята правда. Голям е мирът у ония, които обичат Твоя закон, и за тях няма препъване. Уповавам се на Твоето спасение, Господи, и Твоите заповеди изпълнявам. Душата ми пази Твоите откровения, и аз много ги обичам. Пазя Твоите заповеди и Твоите откровения, защото всичките ми пътища са пред Тебе. Да стигне моят вик пред лицето Ти, Господи, вразуми ме по Твоето слово. Да дойде молбата ми пред Твоето лице, избави ме по Твоето слово. Устата ми ще произнасят хвала, кога ме научиш на Твоите устави. Езикът ми ще възвести Твоето слово, защото всички Твои заповеди са праведни. Да ми бъде Твоята ръка на помощ, защото Твоите заповеди избрах. Господи, жадувам за Твоето спасение, и Твоят закон е моя утеха. Да живее душата ми и да Те слави, и Твоите съдби да ми помогнат. Заблудих се като заблудена овца. Подири Твоя раб, защото не съм забравил Твоите заповеди. Псалом 119, песен на възлизане. Към Господа викнах в скръбта си и Той ме чу. Господи, избави душата ми от лъжливи уста, от лукав език. Какво ще ти даде и какво ще ти прибави лукавият език? Изострените страни на силния с разпарани въглени от смрика. Горко мене, че пребъдвам в Мосох, живее при шатрите кидарски. Дълго живя душата ми с ония, които мразят мира. Аз съм мирен. Но щом заговоря, те се готвят за война. Псалом 120, песен на възлизане.
Подигам очи към планините, отдето ще ми дойде помощ. Моята помощ е от Господа, който сътвори небето и земята. Той не ще даде да се поклати ногата ти, няма да задреме оня, който те пази. Не дреме и не спи, който пази Израиля. Господ е твой пазител, Господ е твоя сянка откъм твоята дясна ръка. Слънцето денем няма да те удари, нито месечината нощем. Господ ще те опази от всякакво зло, ще опази твоята душа, Господ. Господ ще пази твоето излизане и твоето влизане от сега и до века. Псалом 121, песен на възлизане, Давидова. Зарадвах се, когато ми казаха, да идем в дома Господен. Ето, нозете ми стоят в твоите порти, Йерусалиме. Йерусалиме, който си устроен като град, сглобен в едно, където възлизат колената, Господните колена по закона Израилев, да славят името Господне. Там стоят престолите на съда, престолите на дома Давидов. Искайте мир за Йерусалим, да добруват оние, които те обичат. Да бъде мир в твоите стени, добруване в твоите чертози. Заради моите брати и моите ближни казвам, мир тебе, заради дума на Господа нашия Бог, желая ти добро. Псалом 122, песен на възлизане. Подигам очи към тебе, който живееш на небесата. Ето, както очите на слугите са обърнати към ръката на господарите им, както очите на слугинята към ръката на господарката й, тъй и нашите очи към Господа нашия Бог, докле Той ни помилува. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, защото доста сме сити на презрение, доста е сита душата ни на хули от надменни и на унижение от горделиви. Псалом 123, песен на възлизане, Давидова. Ако не беше Господ с нас, нека каже Израил, ако не беше Господ с нас, когато людите се дигнаха против нас, живи биха ни погълнали, когато пламна тяхната ярост против нас, води биха ни потопили, поток би преминал над нашата душа, бурни води биха преминали над нашата душа. Благословен Господ, който не ни предаде за плячка на техните зъби. Душата ни се избави като птица от примка на ловци. Примката се скъса и ние се избавихме. Нашата помощ е в името на Господа, който сътвори небето и земята. Псалом 124, песен на възлизане. Който се надява Господа е като планина Сион. Няма да се помръдне, той пребъдва вечно. Планините са около Йерусалим, а Господ е около своя народ от сега и навеки, защото Господ няма да остави жезъла на нечестивците върху жребия на праведните, за да не протягат праведниците ръце към беззаконието. Господ прави добро на добрите и на правите по сърце, а които се отклоняват по свои криви пътища, тях Господ да остави да ходят с уния, които вършат беззаконие. Мир на Израиля! Псалом 125, песен на възлизане. Когато Господ връщаше Сионовите пленници, ние като че сънувахме, тогава устата ни бяха пълни с веселие и езикът ни с пение, тогава между народите се говореше, велико нещо извърши Господ над тях. Велико нещо извърши Господ над нас. Ние се радвахме. Върни, Господи, нашите пленници, като потоците на юг, които са сели със сълзи, ще женат с радост. Който с плаче носил семе, с радост ще се върне, носейки своите снопи. Псалом 126, песен на възлизане, Соломонова. Ако Господ не съзида къщата, напразно ще се трудят строителите й. Ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата. Напразно вие ставате рано, седите до късно, ядете хляба на скръбта, когато той на своя възлюбен дава сън. Ето, наследи от Господа са децата, награда от него е плодът на утробата. Каквото са стрелите в ръката на силния, това са младите синове. Блажен човек, който е напълнил стрелника си с тях, те няма да се засрамят, когато ще говорят с враговете при портите. Псалом 127, песен на възлизане.
Блажен всеки, който се бои от Господа, който ходи по неговите пътища. Ти ще ядеш от труда на ръцете си, блазети ще добруваш. Жена ти в твоя дом ще бъде като плодовита лоза, синовете ти като маслинини клони около твоята трапеза. Тъй ще бъде благословен оне човек, който се бои от Господа. Господ ще те благослови от Сион и ти ще видиш добруването на Йерусалим през всички дни на живота си. Ще видиш синове от синовете си, мир на Израиля. Псалом 128, песен на възлизане. Много са ме притеснявали още от младини. Нека каже Израил. Много са ме притеснявали още от младини, ала не са ме надвили. По гърба ми орачи ораха, прокарваха дългите си бръзди, но Господ е праведен. Той разсече оковите на нечестивците. Да се посрамят и се обърнат назад всички, които мразят Сион. Да бъдат като трева на покрив, която изсъхва преди да бъде изтръгната, с която жатвар няма да напълни ръката си и снопо вързат шепата си. И минувачите няма да кажат: благословение Господне на вас. Благославяме ви в име Господне. Псалом 129, песен на възлизане. Отдън душа викам към Тебе, Господи. Господи, чуй гласа ми. Да бъдат ушите Ти внимателни към гласа на молбите ми. Господи, ако Ти забелязваш беззаконията, кой ще устои, Господи? Но в Тебе е прошката, нека благоговеят пред Тебе. Надявам се на Господа, надява се душата ми, на Неговото Слово се уповавам. Душата ми ожида Господа повече, отколкото стража утрото, много повече, отколкото стража утрото. Нека се уповава Израил на Господа, защото у Господа е милостта и пълно е у Него избавлението, и Той ще избави Израиля от всичките му беззакония. Псалом 130, песен на възлизане, Давидова. Господи, сърцето ми не се е гордяло, очите ми не са се вдигали високо, и аз не съм се занимавал с велики и непостижими за мен работи. Не смирявах ли и не успокоявах ли душата си като дете отбито от майчини гърди? Душата ми беше в мене като дете от гърди отбито. Нека се уповава Израил на Господа от сега и до века. Псалом 131, песен на възлизане. Спомни си, Господи, Давида и всичката му тъга, как той се е клял Господу, давал оброк на силния Яковов. Няма да вляза под шатрата на дома си, няма да легна на леглото си, няма да дам сън на очите си и дрямка на веждите си, докле не намеря място за Господа, жилище за силния Яковов. Ето ние слушахме за него в Ефрат, намерихме го в Яримските полета. Да идем в неговото жилище, да се поклоним пред подножието на нозете му. Застани, Господи, на мястото на твоя покой, ти и ковчегът на твоето могъщество. Твоите свещеници ще се облекат в правда и твоите светии ще се зарадват. Заради твоя раб Давида не отвръщай лице от помазаника си. Клей се, Господ, Давидов, истината и няма да се отрече от нея. От плода на твоето отроба ще поставя на престола ти. Ако твоите синове спазват моя завет и моите откровения, на които ще ги науча, то синовете им ще седят вечно на твоя престол, защото Господ избра Сион, силно пожела си го за жилище. Това е моя покоище навеки. Тука ще се поселя, защото го силно пожелах. Ще благословя и преблагословя храната му, сиромасите му с хляб ще наситя, свещениците му ще облека спасение и светиите му с радост ще се зарадват. Там ще въздигна рок Давидо, ще поставя светило на моя помазаник. Враговете му ще облека в срам, а на него ще сияе венецът му. Псалом 132, песен на възлизане, Давидова. Колко хубаво и колко приятно е, братя, да живеят наедно. Той е като драгоценен елей върху глава, която се стича по брада, брадата Ааронова, която се стича по краищата на одеждата му, като роса Ермонска, която пада на планините Сионски, защото там Господ изрече благоволение и живот навеки. Псалом 133, песен на възлизане. Благословете сега, Господа, всички раби Господни, които стоите нощем в дома Господен, в дворите на дома на нашия Бог. Дигнете ръце към светилището
и благословете Господа. Ще те благослови от Сион, Господ, който сътвори небето и земята. Псалом 134. Алилуя. Хвалете името Господне, хвалете раби Господни, които стоите в дома Господен, в дворите на дома на нашия Бог. Хвалете Господа, защото Господ е благ. Възпявайте името му, защото това е сладостно, защото Господ си избра Якова, Израиля за своето достояние. Познах, че Господ е велики, Господ наш е по-високо от всички богове. Господ върши всичко, що иска, на небесата и на земята, в моретата и във всички бездни. Издига облаци от краищата на земята, прави светкавици при дъжд, извежда вятър и своите скривалища. Той порази първородните в Египет, от човек до добитък. Прати личби и чудеса върху тебе, Египте, върху фараона и върху всичките му раби. Порази много народи и изтреби силни царе, Сихона, цар Аморейски, и Ога, цар Васански, и всички царства Ханаански. И земята им даде за наследие на своя народ Израиля. Господи, Твоето име е вечно. Господи, споменът за Тебе е от рода в род, защото Господ ще съди своя народ и ще се смири над своите раби. Езическите идоли са сребро и злато, дело на човешки ръце, имат уста, ала не говорят, имат очи, ала не виждат, имат уши, ала не чуват, и в устата им няма дишане. Подобни тям ще бъдат оние, които го правят, и всеки, който се тям надява. Доме Израилев, благословете Господа. Доме Ааронов, благословете Господа. Доме Левиев, благословете Господа. Вие, които се боите от Господа, благословете Господа. Благословен от Сион Господ, който живее в Йерусалим. Алилуя. Псалом 135. Алилуя. Славете Господа, защото Той е благ, защото е вечна милостта Му. Славете Бога на боговете, защото е вечна милостта Му. Славете Господа на господарите, защото е вечна милостта Му. Оногова, който едничък прави велики чудеса, защото е вечна милостта Му. Който премъдро сътвори небесата, защото е вечна милостта Му. Който утвърди земята върху водите, защото е вечна милостта Му. Който сътвори великите светила, защото е вечна милостта Му. Слънцето да управлява деня, защото е вечна милостта Му. Луната и звездите да управляват нощта, защото е вечна милостта Му. Който порази Египет в неговите първородни, защото е вечна милостта Му. И изведе Израиля и сред него, защото е вечна милостта Му. С крепка ръка и простряна мишца, защото е вечна милостта Му. Който раздели Червено море, защото е вечна милостта Му, и преведе посред него Израиля, защото е вечна милостта Му, и хвърли фараона с войската му в Червено море, защото е вечна милостта Му. Който преведе своя народ през пустинята, защото е вечна милостта Му, който порази велики царе, защото е вечна милостта Му, и уби силни царе, защото е вечна милостта Му. Сихона, цар Аморейски, защото е вечна милостта Му, и Ога, цар Васански, защото е вечна милостта Му, и даде земята им за наследие, защото е вечна милостта Му, за наследие на своя раб Израиля, защото е вечна милостта Му, който си спомни за нас в нашето унижение, защото е вечна милостта Му, и ни избави от враговете ни, защото е вечна милостта Му. Дава храна на всяка плът, защото е вечна милостта Му. Славете Бога Небесни, защото е вечна милостта Му. Псалом 136. При реките Вавилонски там седяхме и плачехме, кога си спомнехме за Сион. На върбите всред Вавилон окачихме нашите арфи. Там нашите пленители искаха от нас песни и нашите притеснители веселие. Попейте ни песни сионски. Как да пеем Господня песен на чужда земя? Ако те забравя, Йерусалиме, нека ме забрави десницата ми. Нека прилепне езикът ми, оневцето ми, ако те не помня, ако не поставя Йерусалим начело на моето веселие. Припомни, Господи, на Едомовите синове,
деня на Йерусалим, когато те думаха: разрушавайте, разрушавайте до основите му. Дъще Вавилонско опустошителко, блажен, който ти отплати за той, що си нам сторила. Блажен, който вземи и разби о камък твоите младенци. Псалом 137, Давидов. Славете от все сърце, пеете пред боговете, задото послуша всички думи на устата ми. Покланям се пред светия ти храм и славя твоето име за твоята милост и истина, защото ти възвеличи словото си по-високо от всяко твое име. В деня, когато повиках ти ме послуша, всели бодрост в душата ми, ще те прославят, Господи, всички земни царе, когато чуят думите на твоите уста, и ще възпяват Господните пътища, защото е велика славата Господня. Висок е Господ, и смирение вижда, и горделиви отдалеч узнава. Ако тръгна посред злополуки, ти ще ме оживиш, ще простреш ръка върху яростта на моите врагове, и твоята десница ще ме спаси. Господ ще извърши, което е потребно за мене. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. Псалом 138, началнико на хора, Псалом Давидов. Господи, ти си ме изпитал и знаеш. Ти знаеш кога сядам и кога ставам, ти отдалеч разбираш моите помисли. Ходя ли, почивам ли, ти ме окръжаваш и всички мои пътища са тебе известни. Още думата ми не дошла на езика ми, ти, Господи, вече точно я знаеш. Отзад и отпред ти ме обгръщаш и слагаш ръка върху мене. Дивно е за мене твоето знание, то е високо, не мога да го постигна. Къде да отида от твоя дух и от твоето лице, къде да побягна? Възляза ли на небето, ти си там? Сляза ли в преизподнята, и там си ти? Взема ли клете на зората и се преселя на край море? И там твоята ръка ще ме поведе, и твоята десница ще ме удържи. Кажа ли, може би тъмата ще ме скрие, и светлината наоколо ми ще стане нощ. Но и тъмата не ще е тъма за тебе. Нощта за тебе е светла като ден и тъмата като светлина, защото ти си устроил моята вътрешност и си ме изтъкал в майчината ми утроба. Славя те, защото съм дивно устроен. Дивни са твоите дела и душата ми напълно съзнава това. Не са били скрити от тебе костите ми, когато съм бил създаван тайно, образуван в дълбочината на утробата. Твоите очи видяха зародиша ми. В твоите книги са записани всичките назначени за мене дни, когато нито един от тях още не съществуваше. Колко са възвишени за мене твоите помисли, Боже, и колко е голям техният брой. Не ги изброявам ли, но те са по-многобройни от пясъка. Кога се пробуждам, аз съм все още с тебе. О, да беше ти, Боже, поразил нечестивица! Махнете се от мене, кръвожадници! Те говорят против тебе нечестиво, суетно замислят твоите врагове. Аз ли да не мразя уния, които тебе мразят, Господи, и да се не гнуся от уния, които въстават против тебе? С пълна омраза ги мразя, те ми са врагове. Изпитай ме, Боже, и узнай сърцето ми. Изпитай ме, и узнай и моите помисли. И виж, дали не съм на опасен път, и ме насочи във вечен път. Псалом 139, Псалом, началнико на хора, Псалом Давидов. Избави ме, Господи, от зъл човек, запази ме от потисник. Те мислят зло в сърце си, всеки ден се опълчват за бой, изострят езика си като змия, под устата им е аспидна отрова. Запази ме, Господи, от ръцете на нечестивеца, запази ме от потисниците, които са намислили да поклатят стъпките ми. Горделивите заложиха клопки за мене и примки, простраха мрежа по пътя, нагласиха клопка за мене. Аз казах: Господу, ти си Бог мой, чуй, Господи, гласа на моите молби. Господи, Господи, сило на моето спасение, ти покри главата ми в деня на битката. Не давай, Господи, що нечестивец желае, не давай сполука на лошия му замисъл, той ще се възгордее. Нека върху главата на уния, които ме окръжават, падне злото на техните собствени уста. Да паднат върху тях живи въглени, да бъдат хвърлени в огън, в пропаст, та да не станат. Злоязичният човек няма да се закрепи на земята,
злото ще завлече потисника в погибъл. Зная, че Господ ще извърши съд за угнетените и правда за бедните. Да, праведните ще славят Твоето име, непорочните ще обитават пред Твоето лице. Псалом 140. Псалом Давидов. Господи, към Тебе викам. Побързай към мене, чуй гласа на молбата ми, когато викам към Тебе. Да възлезе молитвата ми като тамян пред Твоето лице, въздигането на ръцете ми като вечерна жертва. Постави, Господи, стража на устата ми и огради вратата на устните ми, не давай да се отклони сърцето ми към думи лукави за извиняване грешни дела заедно с людите, които вършат беззаконие, и да не вкуся от техните сласти. Нека праведникът ме наказва, това е милост. Нека ми изобличава, това е най-добър елей, който няма да повреди главата ми, но моите молби са против злодействата на беззаконниците. Техните водачи са се пръснали по стръмни скали и слушат думите ми, защото са приятни, сякаш земята разкъртват и ни дробят. Сипят се нашите кости в челюста на преизподнята, но към Тебе, Господи, Господи, са очите ми, на Тебе се уповавам, не отритвай душата ми. Запази ме от подставените за мене примки, от клопките на беззаконниците. Нечестивците ще паднат своите мрежи, аз пък ще премина. Псалом 141. Учение на Давида. Неговата молитва, когато беше в пещерата. С гласа си викнах към Господа, с гласа си се Господу помолих. Излях пред Него молбата си, скръпта си не му открих. Когато изнемогваше духът ми, ти знаеше моята пътека. На пътя, по който ходих, те скри шум примки ми поставиха. Гледам надясно и виждам, че никой ме не признава, няма убежище за мене, никой се не грижи за душата ми. Викнах към Тебе, Господи, и казах, ти си мое прибежище и мой дял в земята на живите. Чуй моите вопли, защото твърде изнемогнах. Избави ме от моите гонители, защото те са по-силни от мене. Изведи от тъмница душата ми, за да славя Твоето име. Около мене ще се съберат праведните, кога ми сториш благодеяние. Псалом 142. Псалом от Давида, когато беше преследван от сина си Авесалом. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда, и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите, и отпадна в мен и духът ми, онемя в мен сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Теб ръце, душата ми към Тебе, като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да не се уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Псалом 143. От Давида против Голията. Благословен Господ, моя твърдиня, който учи ръцете ми на бой и пръстите ми на война, моя милост и моя ограда, мое прибежище и мой избавител, мой щит, и аз се нему уповавам, той ми подчинява моя народ. Господи, що е човек, те го зачиташ, и син човечески те обръщаш върху него внимание. Човек е като дъх, дните му като преклонна сянка. Господи, наклони небесата и слез, допри се до планините, и те ще задимят. Блесни със светкавици и ги пръсни, пусни стрелите си и ги разстрои. Простири ръка от високото, избави ме и спаси ме от големите води, от ръцете на синовете другородни,
чието уста говорят суетно и чиято десница е десница на лъжа. Боже, нова песен ще ти изпея, на десетострунен псалтир ще възпея тебе, който даруваш спасение на царете и избавяш твоя раб Давид от остър меч. Избави ме и спаси от ръцете на синовете другородни, чието уста говорят суетно и чиято десница е десница на лъжата. Нека нашите синове бъдат като буйни растения в младостта си, нашите дъщери като изкусно изваяни стълбове в палати, да бъдат пълни нашите житници, изобилни с всякаква храна, да се плодят нашите овци с хиляди и десетки хиляди по нашите пазбища, да бъдат воловите ни клъсти, да няма по нашите улици ни обири, ни кражби, ни плачове. Блажен онзи народ, който има това, блажен онзи народ, чийто Господ е Бог. Псалом 144. Давидова хвала. Ще те превъзнасям, Боже мой, царю мой, и ще благославям Твоето име от века до века. Всеки ден ще те благославям и ще възхвалявам Твоето име от века до века. Велики Господ е достоен за хвала, и Неговото величие е неизследимо. Род роду ще възхваля делата Ти и ще разказва за Твоето могъщество. Аз пък ще размишлявам за високата слава на Твоето величие и за Твоите дивни дела. Ще говорят за могъществото на Твоите страшни дела и аз ще разгласям за Твоето величие. Ще разгласят памета на Твоята велика благост и ще възпяват Твоята правда. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и Неговите щедрости са върху всичките му дела. Да те славят, Господи, всички Твои дела и да те благославят Твоите свети, да проповядват славата на Твоето царство и да разказват за Твоето могъщество, та да знаят синовете човешки за Твоето могъщество и за славното величие на Твоето царство. Твоето царство е царство на всички векове и Твоето владичество във всички родове. Верен е Господ във всичките си слова и свят във всичките си дела. Господ поддържа всички падащи и изправя всички свалени. Очите на всички се на Тебе уповават и Ти им даваш тяхната храна своевременно. Отваряш ръката си и насищаш всичко, що живее по благоволение. Праведен е Господ във всичките си пътища и благ във всичките си дела. Близо е Господ към всички, които го призовават, към всички, които го в истина призовават. Той изпълня желанието на уния, които му се боят, чува техните вопли и ги спасява. Господ пази всички, които го обичат, а всички нечестиви ще изтреби. Устата ми ще изрекат хвала Господу и нека всяка плът благославя Неговото свято име от века и до века. Псалом 145. Алилуя. Душо моя, хвали Господа. Ще възхвалям Господа, докле съм жив. Ще пея Богу моему, докле съществувам. Не се надявайте на князе, на син човешки, от когото няма спасение. Излиза духът му и той се връща в земята си. В оня ден изчезват всички негови помисли. Блажен, комуто е помощник Бог Яаковов, и чиято надежда е у Господа, неговия Бог, който сътвори небето и земята, морето и всичко, що е в тях, който вечно пази верност. Върши съд над обидени, дава хляб на гладни. Господ отпуща затворници, Господ отваря очи на слепи, Господ изправя прегърбени, Господ обича праведни, Господ пази пришълците, поддържа сирачи и вдовица, а пътя на нечестивците проваля. Господ ще царува вечно. Твоят Бог, Сионе, е в род и род. Алилуя. Псалом 146. Алилуя. Хвалете Господа, защото е добро нещо да се пее на нашия Бог, защото Той е сладостно, хвала достойна. Господ съзижда Йерусалим, събира изгнаниците на Израиля, Той изцерява съкрушените по сърце и ликува техните скърби, изчислява броя на звездите, всички тях нарича с имената им. Велики Господ наш, и велики е силата му и разумът му неизмерим. Господ въздига смирени, а нечестиви унижава до земи. Пейте, поред славословие Господу, пейте с гусли на нашия Бог. Той покрива небето с облаци, приготвя за земята дъжд, прави да расте по планините трева и злак човеку за полза.
дава на добитъка храната му и на немалките вранчета, които викат към него. Не на конската сила той гледа, нито към бързината на човешките нозе благоволи. Господ благоволи към уния, които му се боят, към уния, които се уповават на неговата милост. Псалом 147. Алилуя! Хвали, Йерусалиме, Господа, хвали Сионе, Твоя Бог, защото Той укрепява заворките на Твоите порти, благославя Твоите синове сред Тебе, утвърдява в Твоите предели мир, с тлъста пшеница те насища. Праща на земята своето слово, неговото слово бързо върви, дава сняг като вълна, си пескреш като пепел, хвърля градушката си на късове, пред неговия мраз кой ще устои? Прати словото си, и всичко ще се разтопи, духни с вятъра си, и води ще потекат. Той яви своето слово Яково, своите наредби, своите съдби Израилю. На никой друг народ той не е сторил това, и неговите съдби те не знаят. Алилуя! Псалом 148. Алилуя! Хвалете Господа от небесата, хвалете го в висините, хвалете го всички негови ангели, хвалете го всички негови воинства, хвалете го слънце и луно, хвалете го всички блестящи звезди, хвалете го небеса на небесата и води, които сте по-високо от небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той каза и се създадоха, заповяда и се сътвориха, постави ги за вечни векове, даде наредби, които няма да се нарушат. Хвалете Господа от земята, вие, големи риби и всички бездни, огън и град, сняг и мъгла и ти, бурни и ветре, който изпълнява словото му, планини и всички хълмове, плодородни дървета и всички кедри, зверове и всеки добитък, влечуги и птици крилати, земни царе и всички народи, князе и всички земни съдии, момци и девойки, старци и деца, всички да хвалят името на Господа, защото само Неговото име е възвеличено, Неговата слава е на небесата и на земята. Той въздигна рога на своя народ, славата на всички свои свети, на синовете Израилеви и близкия нему народ. Алилуя! Псалом 149. Алилуя! Пейте Господу песен нова, хвала нему в събранието на светиите, да се весели Израил за своя Създател, синовете на Сиона да се радват за своя цар, да хвалят името му с хора, с тимпани, гусли да му пеят, защото Господ благоволи към своя народ, прославя смирените към спасение, да тържествуват светиите в слава, да се радват върху леглата си. Славословие към Бога да бъдат в устата им и двуостър меч в ръката им, да извършат отмъщение над народите, наказание над племената, да връзват техните царе във вериги и техните велможи в окови железни, да извършат на тях писания съд. Тая чест е за всички негови свети. Алилуя! Псалом 150. Алилуя! Хвалете Бога в Неговата светиня, хвалете Го в крепостта на силата Му, хвалете Го поради Неговото могъщество, хвалете Го поради голямото Му величие, хвалете Го с тръбен звук, хвалете Го с псалтири и гусли, хвалете Го с тимпани и хора, хвалете Го с струни и органи, хвалете Го с звучни кимвали, хвалете Го с кимвали грамогласни. Всичко, що диша, да хвали Господа. Алилуя! Псалом Давидов на единоборството с Голията. У евреите няма този псалом, той е преведен от гръцки. Бях най-малък от братята си и най-млад в дома на баща си, пасях бащините си овци. Ръцете ми направиха орган, пръстите ми нагласяваха псалтир. И кой би възвестил на моя Господ? Сам Господ, сам Той ме чу. Той прати своя вестител, вземе от бащините ми овци и ме помаза селея на своето помазание. Братята ми бяха прекрасни, големи, но Господ не благоволи да избере измежду тях. Излязох аз срещу чужденеца и той ме проклеса своите идоли. Но аз измъкнах меча му, обезглавих го,
и избавих от позор синовете Израилеви.